Woo! Damn, son! Това беше, това беше много добро. Нали, тихо, пази тишина, защото сме на живо вече и заваш. Ало, сме на живо. На живо ли сме? Трябва сме на живо. Това е хубаво. Да, вече сме на живо. Гуцен так, направя човек, който гледа днес. Добър вечер на... А тя добра ли? На всички. Да, да мога да е добра, защото не е добра, кой е на вечерта. Днес се раздадохме малко повече, отколко трябваше. Да. Ще, както обикновено, ще изчакаме малко повече хора да се съберат на стрима и ще преминем към основната тема. Също така ще помолям всички, които... Де всички? Да, ли? Някой просто да каже, добре да се чуваме, окей ли е видеото, звука, защото все пак това е Фейсбук, да не забравяме. Нищо му нямаше Фейсбук. Нищо му няма, след че мачка цялото видео. Ти да знаеш, чуто какво прави. Аз ще се преместя малко по-насам. Да се изместиш малко по-насам. О, да. Така, Джейсън, здравей. Тишко, здрасти на теб. Чакай сега. Какво правиш ти? Аз... Отделяш. Печеля... Гледане в момента добре. Печеля, как гледане? Печеля гледане. Добре, радвам се, че този път всичко е наред. Да не повярва човек, почваме на време днеска. Да обърнем нещо. Да, да, да обърнем нещо, да. За първ път. Малко е тихичко, ами по принцип така е. Не, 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 чакай. Не е ли така? Не е така. Да, всеки път е малко тихо, макар че... Ето така. Ето да. Така вече сме добре. Предполагам, надявам се. Да. От все сърце и все душа. Сега микрофона моля да удари по главата. Може, що не. Така, добре. Да, реч... да речем, че ще остане така. Да, да речем, че това ще е офертата на банката за силата на звука. Вече трябва да сме окей. Предполагам, в жълтата зона сме, следователно не крещим все още. А, е, сега съм малко ще взем да крещам. Като отворим картата или? Или просто? What? Ох, леко, нежно, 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 тигай, леко. Така. Това е боксчето, което си харесах между другото. Ето, виж колко е скромно. Само, че може би ще му взема RGB бракет. На скромното стойност от 72 евро. Супер. Опа. Аман. Да. Нищо повече няма с твоите къща, че ти казвам. Вижте, пичо, какво красиво блокче си. Добре, че, да, добре, че някой може да го види между другото. Не, би трябва да може, по принцип, ако направи така. Се надявам. Ще се види ли? Е, видя се, бе! Видя се, бе! Видя се, бе, бате! Те. За новия глед, който ще правим в канала на Света План, между другото, ще правим Hard Tubing. Билд, като съберем достатъчно пари. Защото в момента направо се чувствам като църковна мишка. Добре, нека все пак да кажем какво сме подготвили за тая вечер. Значи, за тая вечер първото нещо, което сме подготвили... Абе, по принцип не сме подготвили нищо. Това сега, мисля, че на всеки му е ясно. И малко излишно да го кажа, защото хората... Подготвили сме това, което е зад нас в момента горе-долу. Да, общо взето. Ще разгледаме няколко компонента, които са бюджетно... Що горе бюджетни. Да. Подготвили сме няколко компонента наистина за един бюджетен бюд, който другата седмица ще сгубим на живо, пак тук. Тоест в момента няма да го сгубяваме, но пък ще обсъдим какви компоненти сме избрали, евентуално защо сме ги избрали. Банката тук ми се натиска нещо. Да, ме натискам. Все пак те е срам. И най-вече ще направим един оглед на RTX 2060 KO Ultra в... Главно защото, да, главно защото много от вас попитаха дали този чип, който всъщност е, има тази карта, е толкова добър, колкото си говори, а всъщност сега ще ви разкрием на конспирация, която е вече световно известна. Този чип, който ползва 2060 KO карти, всъщност е чип на 2080, който не е преминал тестовете, за да бъде 2080, т.е. е леко урязан, гейминг перформанса не е същия, но има спекулации, че перформанса на тази карта в 3D визуализациите и симулациите е същия като на 2080, а идва на доста по-ниска цена. Мисля, че на една трета от цената на 2080-ката. Ами, можем да кажем, че цената на RTX 2060 KO Ultra версията, която ние сме избрали, всъщност е в момента 680 лева, а на чистата версия, която не е Ultra, всъщност разликата е, че е малко по-клокната тая, което
не е кой знае каква разлика, той като пари не е кой знае каква, тя чистата версия е 649. Тоест говорим за около 30 лева разлика. Така, първо за видеокартата ли ще си говорим или за другите компоненти, които имаме тук? Ами, нека първо да събудим малко интереса на хората, гледам, че горе долу има някакви хора, които се събраха. Ще го покажем ето, ето това нещо, което на края на стрима един от вас ще се спечели. Това е подложка за мишка, пад с тъв гейминг, пад. Така че ще... някой ще го спечели, да. И после ще се свържим пак, с него. Пак раздаваме неща, пак да. Корумпираме хората. Общо взето да, подкупваме се публиката. Съжалявам, в България така се работи. Да. Така че, може да споделите този стрим с приятели, да го видят повече хора. Ако на някой знаете, че му трябва такъв пат, скеп ще му го подариме. А какво си бяхме говорили, че ако стигнем 1000 гледания на стрим, ще раздадем видеокарта? Може би, може би, що не. Макар че до 1000 гледания, мисля, че... Сега някой ще пусне бота и ще направи 2000 даже. Мисля, че още бая хляб трябва да изядем. Може да е. Добре. С нека... картата ли почваме или с... Ми, да, нека ако искаш направо да започнем директно с картата. Добре, чай сега да я подам. За днес сме решили да го раздавя малко по-фристайл. Също така, между другото, ако някой има някакви въпроси... За днес сме решили. Както обикновено, да. Ако някой има някакви въпроси, пускайте ги в коментари. Ще се старам да отговарям максимално бързо. Това са сключили, ще го отворя? Не, скоро го отворя. И, що ни казваш, ще я те дам някаква нощ? Имаш ли нощ? Не, ама ще я те дам нещо. Няма нощ, но ще я те дам. Ето, отверка мога да те дам. Добре, сега, нека първо да покажи... Се с отверката? Покажи кутията. Така, ето е въпросната видеокарта. Много сладовска кутия, очаквах да е по-голяма. RTX 2060 KO, Ultra модела, е това е отзад. Как е ходяли те, така. Вътре някакви неща штракат. И ще направим един анбоксинг, да видим все пак какво точно има вътре в кутията. Само да кажа, това, че тракане означава, че съм вчупил аз, както виждаш до сега беше запечатана, тъй че нямаш доказателства, че аз съм отговорен, ако картата не работи по някаква случайност. Ако мислите, че ванката е щупил нещо, дарете по един лайк. Ванката е щупил много неща, но не е специално. Не е точно тази видеокарта. Добре. Частта е твоя. Мириш на... Ай, мириш. Не е много приятно. Да, не е. Абе, не е като да отвориш нещо приятно за мерисане. Добре, дай аз ще посъстирам. Защо? Това е нощ. Така, тук имаме внимание за статик бега. Нека ще не. Тоест имаме пукащо... Да, електрическо, чувствително на електричество... Материал вътре. Материал. Не материал, но такова. Тук е едно още дали има още нещо? Да, има още неща. Има да има още някакви неща, сега ще видим какво падна. Самата карта, която идва в антистатик бак, т.е. антистатична турбичка, идва запечатана в някакъв почти до напрямена подложка, която сега разлепяме. Това беше най-гнусният звук, сигурно, който хората слушалки ще чуят днес. Мисля, че много хора ще наплъсват това анбокси. Съжалявам. И тук имаме още едно стикерче по формата на лепенка, където пише, че е чувствителна за електричество. Така, материя. Нека все пак да кажем отворим, как... Ами не, ти ще го отвориш. Кажи все пак на хората как могат да се разредят статичния заряд, ако ги е страх, че... Вържете се към захранването. И не ползвайте счупопора за подложка, както каза един капацитет, който гледа кой ден, ще пада видеото да видиш. Ужас. Може да ползвате кутията на компонентите, както пликчето, в което идват самите компоненти, нещо друго, което може да направите. По принцип, новите компоненти идват с допълнителни кондензатори, които убират потенциалното статично електричество, което може да създадете вие. Така че вече не е толкова опасно и на практика даже изобщо не е опасно и трудно ще изпържите нещо. Все пак най-лесният начин да се застраховате, включете едно захранване и просто го докоснете. Или някакъв метал. Питате това е много интересно, това е доста по-меко от всичко останало. Да, между другото, нека да покажем преди да я щупиш. Ето това представлява RTX. Благодаря за доверието. Да, RTX 2060 KO. Картата е доста малка. Джейси. Мисля, че говори за... Съжалявам, братле, не се задържах оня ден го гледах и просто много се смях. Така, ето и малко по-отблизко какво представлява. Отзад имаме един бакплейт, който между другото си е пластмасов, въпреки че изглежда като бръшк метал. Имаме надпис някакъв си, гарационни стикери. Ето и как изглежда отпред. Имат предпазно фолио, което в момента няма да махаме. Въпрос, RGB има ли? Не, тази карта няма RGB.
и е супер за, за хора, които си не харесват да, харес, които искат повече стен билд. Много интересно, между другото, е, че самите вентилатори са брандирани с логото на Евгар. Не съм много сигурен дали ще се вижда това нещо на камерата. Това нещо го има, между другото, при For The Win 3 да. И при... как беше? WTX картите ACX охладителите им. Нещо, което, друго, което можем да спомнем за тази карта, тъй като тя е карта от бюджетен клас. Има по-малко портове. Има, тя има по-малко портове, които на повечето хора са напълно достатъчни. Тоест, разполагаме с един DVI порт. Което е нещо... Почти не стандартно за по-висока клас да, карти. Което е нещо много готино, особено за хората с по-стари монитори. Тъй като много от тях все още имат монитори, които ползват, нямат HDMI, нямат DisplayPort и така нататък. Но този конектор може преспокойно да се ползва и на стар, на стар монитор. Така, Джейсън Русинов казва, взех си G102, твоето мнение за тази мишка. Лично аз не съм я ползвал, но съм я виждал на живо. Специално за моята ръка е малка, аз ползвам G502, както и валката ползва. Да. Нашите са Hero Edition, мисля, че. Hero, да. И лоджите, колкото и да не ги харесам, наистина правят, за мен лично това е най-удобната мишка, която съм ползвал до момента. Като изключим, че два пъти е връщана гаранционно, заради проблеми с... Първият проблем беше с сензора, после се разтрака копчето. Много, много странно, не знам на мен ли ми се случва. Познавам хора, които са с мишки на лоджитек от години и не са мръднали. Ван, какво мислиш за процесор Xeon? E5, V5, уф, ами скъпи чаки, но не би го ползвал за гейминг, че само да го чекна дали е това, точно този процесор, за който си мисля. Проблема при по-новите Xeon е, че те не могат да се клопват и реално за гейминг не би върша така работа, колкото за мултитаскинг. Чай сега да го чекна само. E5, 1250. Не, 1230. Аз между другото тези, като проверя, ще отговоря на Константин Димитров. Той пита, май какво мислиш за GTX 1650? Директно ти отговарям, това е най-безмислената и най-глупата карта, която можеш да намериш на пазара. Ако имаш нисък бюджет за видеокарта и държиш да е нова, просто вземи 1650 Super. 1650 Super е много по-добра карта, перформанс е общо взето като на RX 580 или като на 1060, което за 1080p също си е супер актуално. По-добре си вземи 1650 е супер, точно по-добър така, вариант е. 1650 е супер, да. Що се отнася до този процесор, достатъчно добър е спрямо цената си. При положение, че се намира в Workstation за сравнително ниска цена, колко му е достатъчно висок според мен, че да играе, която и да играе през 2020 година, но нон-дале си оставя едно бюджетно решение. Така, значи Джейсън пита да предложим дълги процесор за тази карта. За тази карта. Точно това ще направим тази вечер, ще коментираме. Това са тия части, които са отзад, с което според нас е един билд, който... Той е фокусът само за гейминг. Да, за бюджетен гейминг, сравнително... А, 1650 Phoenix просто не. Няма значение каква е, просто да. 1650 е като перформанс супер, бюджетно. Е безсмислена карта. Така. И отново, между другото, снимахме отговори оня ден. Един беше казал, че нали, прямо на EVJ по-високия клас карти идват клокнати. Това, че картите са 100 МГц нагоре, няма почти никаква разлика в перформанса, който ще извлечете, защото да, тя е клокната, по дефолт на толкова, само че вашата карта, понеже от 10 серия нагоре, колкото по-хладна е карта, толкова повече си буства клока. Точно така, да. Няма да видите никаква разлика. Повярвайте ми, между другото, да видите, може да се наклокате сами. Нещо, което предния път мисля, че споменахме, но не съм много сигурен. Околната в кавички, да, температура на картата температурата също... на в самия кейс. Точно така, също влияе на клока едва ли не на картата, което означава, че освен нали, самата карта като такава трябва да е хладна, трябва да имате много добър поток в кутията. Което не е кой знае каква трудна работа, просто един-два вкарваш. Един изкарваш. Точно да. Или примерно ако разполагате с три вентилатора, един отпред да вкарва, един отгоре да изкарва, един отзад да изкарва. Също е напълно достатъчно. И тук може да повдигнем темата позитивен или негативен прешър. Това, което аз винаги съм се старал е да ползвам неутрален прешър. Тоест, колкото вкарва, толкова да изкарва. Но, защото вчера, точно понеже знаеш, че сега ще взимам водно, ще взимам по-дебели радиатори, когато имате водно охлаждане, е много, много важно какви вентилатори ползвате и тогава трябва да вземете вентилатори, които са за статик прешър. Тоест, трябва да имате вентилатори, които концентрират въздуха в даден област, тоест въздуха не трябва да се разпръсква, въздуха трябва да върви директно в една посока, защото, да не се сложи на главата, защото радиатора има алуминиеми финове, които всъщност са площа, която
тръбите с водата, циркулираща през тях, използват, за да разпръсват топлината и за да се охлаждат на практика. А когато радиатор е по-дебел, примерно не е 30-40 мм, имате повече тръби, са повече микрофинове, които са по-нагъсто и въздуха преминава по-трудно през тях. Mm-hmm. При такива радиатори се препоръчва push-pull конфигурацията, за да може да оставате с позитивен прешър в радиатора, да не оставате с позитивен прешър в радиатора, а той да минава равномерно. По принцип е добре да имате позитивен прешър в радиатора, но това може да води до застояване и лоши температури, тъй като въздуха не може да циркулира правилно през радиатора. Защото трябва да погледнете специфично за кой радиатор ползвате. Но, примерно на AK радиаторите, които са по-дебелички, тръбите минават през цялата дължина на радиатора и се увиват няколко пъти. Зависимост от радиатора, нали? Що се отнася до водни охлаждане, висок статик прешър на вентилатори. В момента по последна статистика мисля, че Silent Wing 3 бяха най-добрите спрямо тишина и перформанс за статик прешър вентилатори. Точно, въпреки че Noctua-то наистина имат някои вентилатори, които са с по-висок статик прешър, но те се сървни, те са сървни вентилатори, мисля, че не сварих да ти го покажа. Имах по едно време едни Noctua вентилатори в къщи, които бяха предназначени за да охлаждат сървни рафтове. Вентилатора се движи с 4200 RPM. Което е брутално много. Това е два пъти колкото висок клас вентилатор. Виж какво те пита Светли обаче. Като каза радиатори, медни или алуминиевски? Мед. Задължително. По принцип, не е задължително. Просто термопроводимостта на меда е доста по-висока от тази на алуминия. На алуминия. Да, по-скъп е. И компонентите, които ползваш в система, заговорим за къстан водно, защото по принцип, ако взимате аерот, те са с смесени метали, вътре няма вода, то е една да. Течност, която има някакъв състав на вода в нея, обаче са главно премеси вътре и е... Която предния път установихме, че едва ли не е като антифриз. Ами да, тя е с много примеси, които пречат на корозията, въпреки че при онова убийственото охлаждане на Endermax, това някак си не им помогна да запазят... Абе, то си е готино. Ами, кое? Ми не е Endermax. Ами готино, само че след една година просто се събира толкова много лайна вътре, че става почти неизползваемо. Точно така. При Teardown го установиха това нещо. Течността обаче, която има главно в IOT-та, които ползват не Sigmatec, как се казва, това е малък механизъм. Помпата Asotec механизма са с примеси вътре и само плочката на процесора е медна, а радиатора е изцяло алуминиев. Така, имаме още някои въпроси от тук. Добре, според теб дали ще има bottleneck с RX 570 или 580? Става въпрос... Чакай, малко по-късно. Да, става въпрос за този процесор, който питам чето малко по-горе, E5-1230-V5. Аз мисля, че с тези видеокарти няма да има bottleneck. Не, според мен 1070-ката слушаш няма да има bottleneck. Да. Така, какво мислите за грижа за термопаста, защото сега се сменя термопаста на процесора банка? Ето. Може да подадеш, ако може да стигнеш. Мога, да. Малко ни е далече масата, но все пак. Като става въпрос за грижа... Коя е точно тази? Hydronaut. Имаха и по-висок клас. Тази е оптимизираната за, като цяло за водни блокове, но също е супер окей за... Вижте, правил съм тестове на термопасти, даже бяхме снимали видео за термопасти, но отказахме да го качим, тъй като специално за процесори разликата не беше толкова голяма. В смисъл, беше около 5 до 10 градуса в някои случаи, нали? Говорим за процесори на лаптопи, които са открит чип, които ползват heat pipe за да трансферират топлина и са с много кофти охлаждане, но що се отнася до видеокарти и десктопни процесори, разликата не е толкова голяма, а при видеокарти смея да кажа, че даже изобщо няма. Поне като ползвате стандартно охлаждане, а не водно. Тоест, можем да кажем, че е малко по-скъпа, сега точно колко е по-хубава, е спорно, но ние е доста... Ако делитвате процесора, може би ще има ефект. Точно така, да. Въпросът е колко от вас са склонни да се делят на процесора. Факт е, че термогризли е прията като може би най-добрата паста в момента. Ние ползваме основно нея, по желание на клиента. Препоръчване от твоя любимец, между другото, Дерк Бауър. По принцип, течния метал е препоръчен от Дерк Бауър и Дерк Бауър е направил специален бракет, който... Немска е. Да, немска е. Специален бракет, не знам дали си го виждал, за Extreme Edition-ите на Intel, т.е. 299 сокет, в който капачката на процесора се маха, щипката на сокета на процесора също се маха и този бракет изолира чипа на самия процесор от DIA, за да може да не се разпръсква течния метал, като се завива за дупките на самия сокет вместо щипката. Mm-hmm. И по този начин го държи надолу.
Така, по този начин охлаждането, което вие ползвате, прави директен контакт с чипа на процесора и води до по-добри резултати, що се отнася до температури. И благодарение на това нещо, както съм казал преди, можем да хвокваме седма генерация на Intel. Така, Митко Степанов, RAM все още не раздаваме. Това, все което още раздаваме, което смятаме да раздадем днес, е този пад за мишка. Да, малко по-скромно е, не е RAM памет, естествено не е и видеокарта и така нататък, но как беше, на Horizon.com? За да не се гледат. Точно така. Така че, ако искате раздаване на видеокарти, абонирайте се за моя канал, ние раздаваме видеокарти редовно и всякакви други глупости. Точно така. Това не означава естествено, че ако този стрим, нали, така, не стане по-популярен в бъдеще, няма да може да раздаваме някои по-сериозни награди, но за момента малко по-трудно. Все пак. Чакай, 5-10 градуса говорим за лаптоп. Така. 5-10 градуса. За лаптоп. Еми да. За охлаждане на лаптоп. Да, там има разлика. Но що се отнася до десктоп процесори, 5 градуса, особено ако ползвате iPad-ица, няма да видите никаква разлика в перформанса. Точно така. Що се отнася до видеокарта, ние го тествахме на Founders Edition 1080i с Blower охладител. Да, смирихме термопастата, имаше нещо от сорта на 1 до 2 градуса разлика с Arctic MX4, която е с около 5 до 6 лева по-скъпа, зависимост от къде си я взимате. И за мен лично няма смисъл. Така, Александър Христов, вечните въпроси. Кое е по-доброто в случая за гейминга? Висок клас AMD или Intel процесори и висок клас AMD видео или Nvidia? Така, какво означава по-добро? Първото, ако се... Дали, ние много пъти сме зачеквали тази тема, но тя пък се е действително вечната тема. Ако сте максималисти, които просто се интересуват от цифри, смисъл такъв, ако за тебе има разлика между 110 и 118 FPS, примерно, или 102 или 105, естествено може да отидеш все още 9900K или KS, без значение, или KS. Всякото излезе 10i9-ка, ще видим. Все още той се е най-добрия процесор, нали? Тоест, ако търсите задължително най-доброто от гледна точка на това, за да кажете, че имате най-доброто само и единствено в гейминг, без да говорим за абсолютно нищо, да, i9-9900K, в който и да отрите му варианта, това е, нали, все още топ процесора. Но нека не забравяме, че който ползва компютър, не го ползва само за гейминг. И ако търсите по-добро съотношение между цена и перформанс, в момента Intel могат да предложат доста малко варианти. Между другото, ние за тая машинка, за тая машинка сме избрали Intel по простата причина, че много хора ни обвиняват, че сме едва ли само не AMD. AMD. Да, че рекламират само AMD, затова този път ще направим една машинка. Мисля, това не е лошо процесорче. Ами но... това процесорче реално отговаря на Ryzen 5 3600. Ами... горе-долу. Да, обаче в сингъл кор перформанс. В сингъл кор, в игри. Ако правите нещо друго, освен да играете игри, AMD. Аз ще кажа защо аз предлагам AMD. На мен хората, които ми пишат, им пишат: предложи ми някаква машинка, с която да започна да стримвам. Окей, добре, ти искаш да започнеш да стримваш и ме питаш защо не Intel, защото Intel в момента с това нещо не може да стримваш. Поради простата причина, че няма хайпер трединг, т.е. няма много ядра. Тук имаме 6 ядра и 6 треда, това е. Просто да, като пуснеш OBS-а, той почва да се дави, ви почвате да дропите кадри, процесора почва да изкихва. Така и така е станал въпрос, ще отговорим на по-горните въпроси, просто малко по-бавно не мога да сваряме. Все пак ще направим един анбоксинг, за да видим какво точно има. Така, докато ти го отваряш, аз ще отговоря на Джейсън. Да, отговоря. Не е iPad-ицата, няма да бъде то някаква 560-ката. Не, поли. Няма да имаш проблем с това, не. Така, ето да видят все пак хората с какво точно ще има. Между другото, искам още един път да подчертая и да подсетя, че тази конфигурация, която виждате отзад, тези компоненти, които в момента показваме, другата седмица ще ги загубим в машина, между другата седмица. Която естествено, не, ако някой от вас иска да си купи, ще може да се закупи. Така, ето това е, което имате вътре, общо взето в една кутика от процесор. Нищо сложно, всъщност даже няма да го отварям повече това нещо. Процесорът е тук отпреде, 9400 и отвратително грозното охлаждане на Intel, което просто заменяте дори с най-ефтиното. Вижте. Да, ако искаш мога го изкараш. Искам само охлаждане да покажа. Просто затупахме тук с тези неща. Да, значение. То не се вижда течен, не си е проблем. Да. Сега да покажем само Intel какво предлага. Идва с паста, която няма лепенка. Да. Да, между другото не ми пишете хора просто. Така. Intel. AMD. Мърни малко насам да се види на другата страда, точно така.
Това е, как което е? Получавате. Сега, имаме единство... Да, това е за IP-тица, това е за 3700. Но дори и... Има, че IC-ници не идват с ходите. Да, IC-ници не идват. Сега, не е много честно сравнението, защото реално с Ryzen 5 и по-низките получавате по-малкото охлаждане. А, то пак е това, с по-голям радиатор. Но пак е с доста по-голям радиатор от това, което идва Intel. И е с медвата. Да. А това, това, това е изцяло алуминиево. Изцяло алуминиево. Трябва се обесим от кабеля. Да. Можеш да го събереш пак нещо. Разбира се, че мога. Точно. Та, за тебе ще го направя, да знаеш. Да виж какъв човек съм. Колко съм мил. Така. Нещо е супер, малко релакс, нещо хубаво, не е доста информативно. Да кажем, бихте ли споделили личен опит и мнение за проблемите с здравието на 5700XT? В случая аз нямам такава карта, така че не мога да кажа. Добре, аз мога да коментирам малко по този въпрос. Сине, черна екран и така нататък. Още не мога да се поизчистят проблемите. Кажете общо дали Intel или AMD са по-добри за вас относно драйвера. Може би имаш предито Nvidia, тъй като за Intel кой драйвер говорим, освен драйвера на чипсет. Или е много относително да вземе това, което ни харесва и отговаря на нуждите и да не мислим толкова за бъгове, освен ако не е тотален бакук и почти всеки се оплаква. Ами, той общо взето отговорът се състои в самия въпрос. В цялото тестване, което ние сме правили на RX 5700, 5600 и техните XT варианти, в интерес на истината ние крашове не сме виждали. В смисъл, да, случвало се примерно драйвер да се рестартира, но не говоря, нали, да крашне, да забие и така нататък. Искам да кажа само, че хората правят много голяма грешка, като си вземат нова видеокарта. И това ми се случва на мен, защото примерно, нали, има някой, взел се карта, вкарва се в компютър, ми звъни след това и вика, какво става тук, картата нещо не се представя като хората, а ти изтрили ли си предния драйвер? Да, това е друг тънък момент, когато се сменя една видеокарта, независимо дали е от, примерно, ако слагате от AMD минавате на Nvidia или пък ако от AMD минавате на по-висок клас AMD, без значение, просто сменете си драйверите, т.е. махнете си цяло старите драйвери и сложете новите. Пак казвам, според мен е този момент с... да, наистина може да се каже, че са нестабилни драйверите до някаква степен. Управлението на вентилаторите от... самия драйвер е малко странно, реагира малко бавно и така нататък, но като цяло в 90% от игрите няма... При Nvidia видеокарта вентилаторите не се пускат, докато картата не стигне 60 градуса. Ето това важи за всички карти, между другото, включително да, и за... Да, което за мен е странно и винаги си правя къстъм къв на вентилаторите, като си взема карта. Дай сега да отговоря на един въпрос. Ключово е добра комбинация ли е ASUS GeForce 1060 Super 1660 Super и Ryzen 5 3600? Чудесна комбинация, но... Ти беше с нещо подобно скоро. Аз бях 16-60 Ti. Ами, да, тя разликата е минимална, да. По принцип е супер добра комбинация това нещо, но ако търсиш бюджетен вариант и искаш да спестиш някой лев, преспокойно можеш да си закупиш примерно 1600 AF, което е... сега много хора ще кажат, ама чакай сега, ние говорим за трето поколение, ти препоръчваш първо. Имайте предвид, че 1600 AF версията реално е преиздадена версия на 1600. И чипа, който ползват AMD, 12 нанометрове чип от Ryzen 5 2600, но се продава като 1600. Защо го казвам това? Защото този процесор в момента се продава на цена, ако не се лъжа, от 199 лева. Разликата за 200 лева за такъв процесор с 15% разлика е нищо. Да, говорим отново за 6 ядра, за 12 треда, т.е. получавате малко по-слаба версия спрямо 3600, но пък разликата е близо 200 лева в цената. Нали, оттам преспокойно може да се спести някой лев, нали, от към процесора. Да, естествено, ако планирате да ползвате машината дълго време, после смятате да апгрейдвате видеокарта и така нататък, окей, вземете си по-хубавия процесор. Или изчакайте до четвърто поколение, тогава може би ще паднат още цените на трето поколение. Не, може би те ще си паднат най-вероятно, тъй като дори в момента вече виждаме, че падат. До скоро Ryzen 5 3600 беше 424 лева. В момента, а сега в момента 790. В момента 3700X може да се намери за 620 лева. Гордо. Или при вас нещо такова. Не, малко повече, около 670-80. Абе, под 700 лева е, като излезе да. Беше 730. Така. Ами, добре, следващия партия, номер по... Добре, може ли да намерите Dep8? Светло, посни ми го това нещо на лично съобщение и ще ти го проверим утре, като сме на работа и ще ти кажа. Видях се коя рам става въпрос. Да кажа нещо за хората с видеокарта на AMD. Не ми пичуе, дръпнете си стария драйвер. Да, ето, той също точно това е казал, да не се апдейтва. Хубавото е, че винаги може да се махне, ако, защото много хора нямат проблеми, много хора имат проблеми. Ако имате проблеми след като апдейтнете драйвера, ами, просто се върнете на по-старата версия, където сте нямали проблеми. Problem solved.
Така. Явор Камбуров, къде има подарък? Ако си го спечелиш, е това ти е подаръка. Накрая на стрима ще разберете как точно ще го раздадем и кой ще го спечели. Слави, здрасти. Така. Здрасти, Слави. Станислав, AMD винаги проблем с драйверите, това е единствената причина, поради която не ги харесвам, но като цяло картата са много добре. И тук всъщност мога да се съглася с тях, с стамбата, което си е факт. В началото драйверите на AMD са пълен шит. Еми, от начало но... чипсета на Ryzen беше много зле. Точно на първа така. Генерация. Но има един друг момент, в който с времето тези драйвери стават супер и, и всъщност... В момента, хората... в момента си оправиха фирмуера, доколкото знам, е чудесен. Да, горе-долу. Има го... Това, което искам да кажа, че го има момента, в който с времето хората, които се ползват тази карта, те реално получават някакъв буст в перформанса от по-добрите драйвери, което си е free performance. Тоест, аз се спомням, когато аз имах Vega 64, в началото Vega 64-ката се държеше някъде на около нивото на 1070 Ti. Съвсем, нали, прилично. Идваше малко по-скъпа, нали, съответно 1070 Ti. Но една година по-късно тая карта преспокойно си биеше 1080-ка само от разлика в драйверите. Да. Което си е free performance boost. Докато Nvidia си настъпват едва ли не старите карти, абе, за да може да се продават. Това сме коментирали много пъти, да, но няма... Боже, уж няма имаш един индивид, който ме разправяше как ще да сгуби компютър на, с 970-ка. И той ще да... И 970-ката била със същия перформанс като 1070. Да, да разбираш ли за, защо аз правя отговор? Прес F in the comments. Да, видеото ще бъде качено евентуално тази седмица в сряда. Добре, ще го видим. Между другото, ако искате да видите ревю на Lian Li O11 Dynamics XL Rock Edition, днес на днеска видеото качихме, вчера го направихме. В сета план. Много яко ти. Между другото и видеото се получва много яко. Много благодаря. Минута мълчание за 1070, точно. Не е лоша, не е лоша карта, и аз съм имал такава карта, но това да кажеш, че е 1070-ка, няма как да се случи, при положение, че тя има по-малко ядра, по-ниска скорост, по-малко RAM. Тя има 3 гигабайта и половина RAM. Да, даже не е 4. Даже не е 4. Това беше големия казус с тази видеокарта, ако си спомняш, тогава много храниха Nvidia, но nonetheless тази карта си беше много добра за цената. Защото тогава не бяха такива цените на среден клас видеокарта. Ако помниш, картата се намираше за около 700 лева. Аз тогава ползвах RDX 290, така че бях от висшото общество. Да, отвадя ти плаща правно през зимата, нали? Тя карта си беше супер. Ето една Станислав ме се спърка, като си пусне копачките от тях, да му духат вместо климатик през зимата, ама. Бихте ли направили ревю на Mesh 5C Mesh? Ванка, бихте ли направили? Да, пратия, аз фен съм на Fractal, даже вчера. Точно по това видео един индивид беше казал, слушай кутия, не се ползва, ползвал съм кутия на Fractal. Между другото, доволен съм, особено Meshify, обмислях да се взема по едно време. Meshify да е много добра цена качество, т.е. Да. Под 200 лева взимаш една доста чета кутия. Само че мисля, че да с един вентилатор. Да. С един вентилатор. Който пак е качествен вентилатор. Радослав Христов, кое ще им препоръчате? Ryzen 5 3600X или iPad 9600K? Първо искам да задам един въпрос, какво ще правиш на него? Аз не бих ти препоръчал 3600X никога, защото има 3600 чистия. Да, ако... То, това е другото нещо, X версията на 2600, на 3600, няма никакъв смисъл, има ли, защото... Има ли 3700 без X? В Китай да. В Европа не. Пак но... китайците, брат. Да. Аман? Ете там, кога са, да, са... Да, те са тръщнаха вече. Това, което ще кажа ванката, ако... Да. Ако се спреш на Ryzen, просто се изми чистия. Екса... Няма смисъл да плащаш премиум за X. Екса ти дава 200 МГц отгоре, това е. Които пак мога да ги постигнеш. Абсолютно. Никакъв проблем. Видя ли, между другото, AMD малко се оляха с False Advertisement, защото с новата си програма, тя позволява Turbo Boost на процесора до 3,75 до 4,75 ГГц. Обаче? Обаче, това няма как да се случи. Това никога не се случва. И го бяха, ще ви кажа, според мен, лично моя спекулация защо са го направили, тъй като имаше слухове по едно време за Ryzen на 5 ГГц, ако помниш. Да. Това нещо няма как да се случи поне с Ryzen 3-та серия. Може, обаче да, иска да се на течен нитроген, няма да. Няма, ами, добре, всъщност, честно ти кажа, ако... Да, да.
Иска да кажа, много зависи с каква видеокарта ще го ползваш. Тоест, ако ще го ползваш с нещо, което ще е под 2080-ка, реално нито 3600, нито 9600 ще бъдат ботълникнати от тая карта, па дори с 2080 и пак няма да имаш ботълник. Така че просто си вземи този, който предпочиташ повече. За мен лично, казвам лично мнение, нали, не е некато търговец или нещо такова, Ryzen е по-добрата алтернатива, тъй като веднъж имаш по-ниската цена, идва с по-добро охлаждане. И като цяло платформата е по-ефтина. Платформата е по-ефтина, взимаш дънна платка, която може да... Ранта е малко по-скъпа, но взимаш дъно, което може... Взимаш дъно за малко, да, по-малко пари, което пак може да купва. Тоест, ако гледаш малко по-мащабно на нещата, а не само дали в момента ще изкараш 5-6 хвилите. Да, идва с по-качествено хвилите, аз го казах това нещо. Идва с хвилител, мисля, че кей версията идва без. Та, идеят... IPTC-та? Ще те излъжа. Мисля, че 9600 върши хорета може и да... Може е, да. Та, идеята е, ако гледаш само FPS-а и за тебе, примерно, някаква разлика от 5-6 FPS или там дори 10 е фундаментална и супер важна и няма да можеш да преживееш, окей, вземи си Intel. Но ако гледаш малко по-мащабно на картинката и искаш да спестиш все пак някакъв лев, искаш да бъде малко future-proof, точно така, тогава се замира. Да, и как не си, че е направо в пандемия, брат. Да. Ще кажеш, че една и съща енергия на прикъсмителя. Да. Дай да разгледаме нещо друго от билда. Аз искам и това да разгледам, защото скоро трябва да си взимам много такива. Между другото, да. Вей, пичове, само заради тия глупости, на мен билда ми се ускъпи изключително много, тъй като преди да му сложа хард тюбинга, трябва да си накупя достатъчно NVMe-та. Защо сме избрали 9800 Pro? Да, 8200. Глупости го, 8200 Pro. Така, това е едно много добро NVMe от XPG. XPG е под бранд на Adata. Реално. Рекомендували сме ги. Честно казано, ние ги ползваме масово в доста билдове. Аз лично в собствената си машина, от която стримаме в момента, ползвам точно е такова SSD, само че моето е S11 Pro. Е, твоето е с по-добри охладител. Да. Реално няма кой знае каква разлика. Това, ако не се лъжа, идва без охладител. Ето кей процесорите идват без охладител. Да. Всички седмици знам за питанците. Може, просто не мога да се сетя. Колко главно се държи кейл в кутията? Зависи в коя кутия. Много зависи в коя кутия. Много зависи колко вентилатори имаш. Тук сме подготвили, между другото, за относно този въпрос специално. Да, главно как се представя картата в игри. Да, сме подготвили как се представя. Ако искаш да извадим статистиката на екран. Можем ли да извадим на екран? Всъщност, хората могат да смогат това нещо, тъй като... Ако искаш да пуснем, дай да пуснем линк в това. Да, ето сега ще пуснем един линк, където можете да видите малко повече за това как се представя 2060K, тъй като не сме записвали самостоятелни... Смисъл, вижте сега, много хора ме питат колко FPS ще извади това на Fortnite. Добре, човек, имаш, най-малкото имаш YouTube, пишеш тази конфигурация точно с този процесор, с тази видеокарта и то ти излиза. Да. Излиза ти статистика. Това е, което споделихме в коментарите, реално си е... ревюто на тая карта от TechPower, което смятаме, че е достатъчно релайво. Да, достоверно, може да му се има доверие и така нататък, можете да видите там малко по-подробно. Когато сгубим машината, конкретно с тази кутия, която сме подготвили, Cougar... What the fuck? Това беше тази кутия, MX330... Да, MX330G. Ще направим един тест на температури, естествено, и всичко това ще може да се види на живо. Така, трябва да говорим за NVMe-то. Избираме този модел NVMe, защото доста по-ефтино от Samsung 970 евро. Логично. Тоест, няма да разбие бюджета супер много. Специално за такива драйвове, за PC Express Gen 3 говорим, няма толкова голяма разлика между Samsung и всичко останали. Точно така, защото тук... Само от към перформанс говорим. Ето, сега ще ви кажа. Значи тук максималният перформанс, който може да постигнете, е 3500 мегабайта на RAID и до 1200 на RAID. Да, 1200 на RAID на някой може да му се стори малко, но реално това е нещо, което вие ще ползвате да си зареждате Windows от него и игрите. Тоест, скоростта на писане не ви е чак толкова важна. Бяхме говорили с един едитор, на Станислав едитора между другото, който искаше да се взима NVMe-та, за да може да обработва на тях. Да, това да обработваш на NVMe е уникално. Наистина е уникално нещо. Моя Николай го прави не на NVMe, но на SSD-та. NVMe-то в Premiere Pro, в After Effects, в Sony Vegas, в какъвто едитор да го пуснете, в действителност ви подобрява перформанса, само защото
то чете файловете от NVMe. Програмата чете файлове от NVMe, т.е. има доста по-голям трансфер. Но имайте предвид, че за да стигнете до този момент, в който вие, как да кажа, вие заслужава се да си вземете NVMe, за да обработвате на него в такъв капацитет, защото едно видео стига до 40 гигабайта. И то, говорим за видео 15 минути, зависи как го снимате. Ако снимате с ред камера, ще стане още повече. Да. За да имате такъв капацитет, на вас ви трябва едно SSD 512 гигабайта, което да ползвате само за един, т.е. без Windows на него, без други програми. Да не кажем 1 терабайт. 1 терабайт, ако обработвате филми, пък абсурд. Да. За филми там е тотално друга история. Така че NVMe в момента масовия потребител ползва единствено не само за Windows и евентуално за някоя друга игра. Така, имаме тук един интересен въпрос. Понеже гледах адаптер между MV, може би е писал MV, към нормално 2,5 SSD, струва ли се да се пари? Не. Не. Значи, виж сега, реално има хора, които не правят разлика между NVMe и стандартно SATA. M2. M2 може да е SATA SSD. Точно така, то пак M2 може да бъде на MV слот. Слота се казва слот, M2. Точно така, но може да ползва SATA скорост. Реално, ако ползвате такъв тип SSD, което се е M2, но ползва SATA скорости, то няма абсолютно никаква разлика дали ще бъде на слот или ще бъде на SATA кабел. А ако ползвате NVMe, което обаче сложите в преходник и го ползвате на SATA, то това означава, че вие ще му спънете скоростта и ще го ползвате на скоростта на SATA SSD, което пък автоматично означава, че сте дали много пари за NVMe. По-добре го ползвате на 3,1 USB. Да, реално. Вариант. Да. Просто няма нещо, което можете да направите, ако нямате NVMe слот във вашата система, взимате си един PCI Express Extender карта или слот карта, както там се казваха, при което те имат някои, примерно на Gigabyte, което идва с Oros Master или с MSI Creator, имат място за до 4 NVMe-та на тях. Разбира се, това нещо взема PCI Express линия. Искам само да вметна едно уточнение относно NVMe-тата. Много хора така се е случвало, примерно, когато са си сгубили са си машина само с NVMe, в последствие са си купили хард диск. Така, когато ползвате примерно дънна платка, която е B450 чипсет и да кажем тя има един или два M2 слота, без значение. Когато сте сложили NVMe в единия M2 слот, то реално ползва в кавички две от PCI Express линиите, които захранват SATA-та. Тоест, ако вие имате 6 SATA порта на дъното, това автоматично означава, че примерно първи и втори SATA порт няма да могат да се ползват за хард диск. Защото просто няма да ви го засичат системата. Така че не се притесняйте, не се мислете, че сте купили примерно някакъв хард диск, който не работи и така нататък. Просто си погледнете книжката на дъното и вижте кои точно SATA портове не работят, когато има NVMe. Той ползва NVMe Ryzen карти, с PCI Express карти. Да, там вече няма проблем. Да, на 900, на X99 сокет. Това нещо също там може да се ползва и на B450, не е проблем. Въпросът е, че тогава вече се ползва като видеокарта и се ползва... Така е, но пак зависи колко PCI Express линии имате на дъното. Точно така. Защото имаше... беше взел едно процесор на дъно от сервер, което се оказа, че има PCI Express по 16 само на един слот. Който ползваше видеокартата. А когато ползвате PCIe Extender за NVMe-та и го сложите, например, слот по 8 или слот по 4, няма да отчетете тези скорости, които учите. Да, в случай ще има някаква... Най-вероятно, надали ще го усетите, ако не направите тест. Защото... ще има някакъв компромис със скоростта, да. но не е нещо, което бихте усетили. Виж, Meshify C или Calling... вече два пъти го пусна това нещо. Ми може по-нататък да се направи ванката някакво ревю на тези неща. Не, вижте сега, това много зависи чисто индивидуално, защото кутията Той е главен писка... дизайн. Питаш коя от двете е по-добра ли? Ако питаш коя от двете по-добра, това, както каза, ванката е много относително. В единия вариант имаш кутия, която идва с RGB вентилатори. Той е Calling-а, колко струва? Колинка последно беше около 140 лева. Meshify идва с един вентилатор, да, по принцип... държа между другото да кажа също така, че Calling Observatory, както и SigmaTech Venom X, реално това са абсолютно една и съща кутия, като нямат буквално никакви разлики. Единствената разлика е, че в едната кутия има изрязана част да се вижда захранването къде и разликата в цените беше нещо порядъка на около 10 лева. Нали, така че дали ще е Calling или ще е SigmaTech няма никакво значение. Meshify си от друга гледна точка е една
Сито точно мисля, че беше скъпа кутия. Тя беше около 200 лева. Меше FIC беше по-скъпа, сега ще чекам пак да... Така, Васил Тончев, защо Intel, Intel 5900 и GeForce 1660 от 6 гигабайта с добро дъно, повечето игри не хващат 60 FPS? Ами, кажи кои са те игри, на каква резолюция, какви видеонастройки играеш, защото ако примерно имаш 1440p монитор, няма как да хванеш 60 FPS. И ако искаш да играеш на ултра преведен. Дай малко повече. Meshify C е 164 лева. Така, Цветомир Маринов ще има ли промокод? Да, ще има промокод, вече официално е потвърдено и... Заговорен за мой промокод, не? Да. Когато е готов сайта, от момента в който е готов, сетъплан ще имат промокод за отстъпка. И други неща. И също други неща. Ще договорим. Да, други изнена ще има. Но ще е готино. Но ще трябва да се чистичака още малко. Да, чистата Meshify C, ето тази, която е без, без таковато отстъпни, е 164 лева, 170 лева, нещо такова. Така, това е по-висок клас кутии, идва с по-малко вентилатори, но пак Fractal Design си правят доста качествени кутии. Това е което мога да кажа, аз лично мое впечатление, Fractal Design наистина правят много качествени кутии, качествени вентилатори, качествени охлаждания. Тоест тя, не знам друго правят ли. Мисля, че са само на кутии, не, имат и захрана, не мисля, че. Така, от Калкива менеджмент и така нататък. Билдове в нея искам да преместя моята от Сима Тек някакъв буклук. Ами, по принцип, виж сега, има и нещо друго. Определи си някакъв бюджет за кутия. Реши се сам пред себе си дали искаш да е повече RGB, да е по-естествен вариант и така нататък. Вариант имаш много. Между другото, специално за Meshify. Просто кутии са доста различни. Виж се, на Meshify, ако отпретно сложиш хубави RGB вентилатор, изглежда много добре. Има и нещо друго. Meshify, като както звучи името Mesh. Нали? Да. Отпред е съответно с решетка. Има много по-добър airflow, отколкото има Corning обсерватори, тъй като отпред е с стъкло. Въпреки че от двете му страни има... Колкото да има, е доказано, че това отстрани ограничава airflow. Абсолютно ограничава. Ние сме правили тестове на кутии с стъклен преден панел, когато е сложен и когато е махнат, и разликата достига, примерно на видеокартата, около 7-8 градуса. Имаше една кутия на село теб, човек, дето бях дал 200 и кусор че... за нея. Виж сега, Corning обсерватория, за която конкретно говорим, е по-доброто валю. От гледна точка на това, че идва с 4 вентилатора, които са RGB, що го е добро качество, изглежда добре, стъклени панели и така нататък на цена около, сега пак казвам, по спомен около 140-150 лева. За сметка на това пък, при Meshify си, получаваш един вентилатор само, който е с общо взето средно качество. В смисъл не е RGB, не е нещо, кое знае какво. Самата кутия е по-висок клас, т.е. имаш повече място за кейбъл менеджмент, като цяло по-добър airflow и така нататък, но реално ти идва на същата цена. Т.е. ако ти сметнеш, вземеш предвид факта, че трябва да се сложиш допълнително охлаждане, нали, като вентилатори и така нататък, т.е. тая кутия вече влиза в един съвсем друг ценови клас. Еми това е точно както при кутиите на Li-Li, при кутиите на Fantech, те са просто висок клас кутии. Това са кутии, които не си ги взимате, ако сгубявате билд за 2000 или 3000. Както бях казал така, и в ревюто, Светъл, между другото, виж сега, педали човека ми приятелка, кутията с нула вентилатора е лека поскъпна. Ли кутиите идват без вентилатора? По принцип. Всички кутии. Защото той, не, Светъл е с O11 Dynamic, само че не е XL варианта. Еми чистата. Не знам откъде, да. Чиста е вариант, не знам откъде е. Тя си идва без вентилатор. Но тя по принцип си идва Li-Li, просто им се свиди да вентилатори. А, чакай, ти на Li-Li вентилатори, ти знаеш колко струват. Никой беше и си по около 500 лева за 6 вентилатора. Които също не са нищо особено. Еми, да. Сега някакво сложим, Li-Li прият уникални кутии, обаче вентилаторите да са пален път. Пред тях аз бих си взел Corsair LL или Corsair ML. Цветомир Николов. Asus Z390 Phantom Gaming X, RAM Kingston HyperX Fury 32 GB 2x16/2/4/16. Плочките са поставени на първи и втори слот за RAM-та. Искам да опитам как да ги поставя, за да се възползвам от Dual Channel. Втори и четвърти. Втори и четвърти. Тоест, слагаш ги през слот. Или първи и трети, или втори и четвърти. Това е. Така работят на Dual Channel. Ако е на Quad Channel, също това дълно не поддържа Quad Channel. Нито пък процесора, който ще ползваш, със сигурност. Ако са на Quad Channel, смисъл това са Extreme Edition процесори. Да, вече слагаш или Threadripper или X99. Но винаги RAM памета се слага през слот, за да работи на Dual Channel. Може да погледнеш в книжката на дъното си, за да видиш кои точно са ти двата слота. До DIMM слотовете също пише. На самите DIMM слотове си пише отстрани, кой е слот какъв е. Но реално дори да ги сложиш на първи и трети или на втори и четвърти, в случая в 99% от дъните платки ще работят на Dual Channel. Въпрос е да не са една от друга буквално. Цветомир
не знам къса какво става. Как може да се напише за играта? Как може да се напише за играта, ми гледай стрима до края и ще изберем накрая един печеливш. Мога да го ще видим точно как ще го направим. Кой дава едно пари? Аз така извинявам за играта. Кой това е най-много? Напомням на всички, които сега се включват. Това е един пад за мишка. Нищо не се вижда от него. Това е един пад за мишка, който ще раздадем на края на стрима. Един от вас ще го спечели. Най-вероятно на случайен принцип, за да не ме обвинят в наши и ваши. Всички тук сме наши хора. Аз така ще го кажа. Така. Желязко, желязко. Ей, ми да, тя твоята между другото беше, ако не се лъжа, Sigma Tech Beast. Не е лоша кутийка, бюджетна, доста добре изглежда. Ако, дали не беше, сега не мога да следите неговата, дали беше Биггс или Venom, Beast или Venom X. Днеска съм пълен със слабо случай, не мога да прекарам, Аз днеска да заиграх по центъра с хлопета. Да. Между другото, ванката, кажи днеска какво се прави, мисля, ще е интересно на хората. Значи, днеска от 2.30 до към 5, почти се разхождах по центъра с Николай и раздавахме неща, които вие ни предоставихте, за които сме много благодарни. Раздадахме 6 парчета периферия, т.е. 2 клавиатури, 2 мишки и 2 чифта слушалки на случайни минувачи, които много ги беше срано говорят с нас. Кога могат да бъдат видеото в канала? Когато? Евентуално сряда. Не, видеото за раздаването е евентуално утре, най-късно до сряда. Ще трябва да се качи. Но очаквайте още такива раздавания, може да се натурят. Общо взето днеска е ден за раздаване, днеска ще се раздаваме. Да, ми супер какво. Така. Слави, нали ми обеща пада на мене. Ето, вижте, сега между другото... Ще съм обещал пада. Не, не съм. Аз му казах, че ако се го спечели честно и прочетено, ще му го дам, обаче няма да го... Няма да е той. Няма да е той. Така. 1.3 или 2.4. Ами, няма особено значение, Цветомире. Реално... Ако искаш да си 100% сигурен, после си погледни... Еми, ползвай 2.4 от сега. Но 2.4, аз също ползвам в моята кутия 2.4. Как погледна се, но не беше сигурен? Ами не, аз ги ползвам, защото охладител ми започва първия ход. Еми... Не е като новия охладител на Corsair, на който мога мързаш вентилаторите. Да, защото този охладител е супер готин и нямам търпение да дойде в България. Лошото е, че ще бъде на цената около Noctua NHD15 и Comax и Darkrock 4. От към перформанс което малко... е подобен. Да. Подобен е. Не е същия, но е подобен. Цветомир Маринов, какво е G-Sync? V-Sync и G-Sync. Едното е софтуер от играта, която изравнява кадрите на играта с частотата на другото е един специален чип, който се слага в монитора, който пък ти синхронизира кадрите, които монитора възпредвежда. Тоест, в единия случай го имаш, имаш синхронизация на кадрите с частотата, т.е. херцовете, които се прави от играта, но за сметка на input lag. От друга страна, в другия вариант, независимо дали говорим за AMD FreeSync или Nvidia G-Sync, има разлика, но там малко по-нататък. AMD е софтуерно, точно в самия софтуер на монитора са програмира. Идеята е, че го прави монитора, точно това иска да кажа. Но пък Nvidia G-Sync в принцип е по-добър от към качество, защото е с специален чип, който е в монитора. Така е, но за сметка на това пък оскъпява доста монитората. И другото, което е вече AMD картите, Nvidia картите поддържат и FreeSync, което автоматично означава, че ако някой нали, се притеснява дали да си купи монитор с FreeSync с Nvidia карта... Пак е за някои монитори. Не всички са потвърдени, но повечето поддържат. Много от мониторите, които ги няма в списъка си, поддържат това. Да. Така, желязко пита на B450 Tomahawk Max, колко HDD SSD мога да сложа? Два слота значи ти имаш... два слота. Мисля, че са два. Я, само секунда, че аз вече не помня се обръкам. Напиши го. Аз защото съм свикнал на телефона. Да. Добре, ето, виж го от телефона. Мисля, че имаше два слота за NVMe, т.е. можеш да сложиш едно NVMe, едно M2 SSD и до 4 хард диска на SATA или SSD-та. Сега ще го чекнем. По простата причина, че NVMe-то ще ти отнеме скоростта от два от слотовете за SATA. Както го казахме малко по-рано. Виж какво те питат тук, кога ще има сетъп? Тур в канала на Setup One. Ще правите ли... Когато умре. Тоест няма да има. Не, Николай трябва да каже, стаята не е моя. Така, има едно NVMe. Мисля, че едно, да. Да, и са 4 SATA порта. 4, 6 каза. 4 са. Не, 6 бяха, да.
Я отключа с телефона. Аз се събъркам нещо. Чете се. Е, тук долу има още два. Висата портове. Висата портове са 6-а. Да, 6-ата портове. Пълен бачи. Не, защото аз го направих на USB 3. Не, SATA портове са. Точно така, 6. Тоест може да се ползва примерно едно NVMe с 4 хард диска без абсолютно никакъв проблем. Така, примерно. Каква е разликата между 3000 МГц и 3600 МГц с процесор на Ryzen? Предполагам, че говори за... А, да също той се напочва. За 5%. Толкова, 5%. Тоест може в някои игри, които разчитат... Аз казвам 5%, защото го ресърчнах на пошлилек. Даже, да. Даже викам, дай сега понижиш... Може да има... Сега ще взема на 4500. Може да има малко подобрение в перформанса в някои игри. А, GSQ, между другото, нова новина започнаха да... Нова новина! Тихо сега. Добре. Забъркахме се. Пуснаха 32 гигабайтови плочки. Тоест един стик е 32 гигабайта. И? Което позволява ползването на 128 гигабайта на Ryzen платформата. Като пуснаха един кит на GSQ, Trident Z, без него, чист, който е на 3600 МГц на CL14. За скромната цена от 2200 лева. За 128 гигабайта RAM на... Добре, 3... това за кое това нещо? Това е за едиторен. Еми, за никой друг. За едиторен. Павел Димитров, кажете ви какви игри цъкате. Майнкрафт. Кое? Чувах се. Ами, аз между другото ти кажа, честно не ми остава много време за игри. Ако седна последно време да цъкам нещо, съм казал няколко пъти вече на стрима, цъкам дивизията двойката. В момента цъкам само Исак по принцип, но иначе играя всяка една AAA игра. Иначе ще цъкам общо взето от AAA заглавие. Между другото, обмисляме по-нататък евентуално да направим някакви... някакъв геймстрим, в който примерно да може... Обаче ще цъкаме с хората. Да, именно, да може да влезем с хората в един сервер, да си говорим и да се разцъкаме. Имаме го като идея това нещо, ако им е интересно, що пък да го направим. Е, то е лесно, човек, ще покаем. Даже някакъв... може да направим само някакъв... Само да е на Fortnite. Да, може да направим някакъв урок. Що е, ти пак на Fortnite нещо, колко съм добър. Не мога да строя изобщо човека, но играл съм CS, мога да стрелям в то горе добре. Пак те повечето хора, които играят, могат да строят, пък не могат да стрелят. Оля ми скача с помпата, празна два пълнителя в мен, един път не ме оцелил, аз само с един куршум от джигъл, цак, готово. Така, Сашо, като стана дума за игра, дайте някой FPS за начинаеш в този вид игри. Какво? FPS за начинаеш. За игра ли? Не, виж сега, аз ще кажа, тъй като с Сашо се познаваме, той не е точно геймър, в смисъл такъв, той човек, който те първа става геймър. Общо взето и иска, в смисъл, той играе World of Tanks и го кепи. Чат пат някой игра с колички, прямо Forza Motors или нещо, кой иска да пробва FPS игра. Не, Metro Exodus да. Мейдите не е много добра оферта за новобранец. Малко трудно. Ми, виж сега, реално, реално която и да е игра може да се... Аз ще ти кажа, започни да играеш Overwatch или Doom, защото те са най-френдли. Макар че Overwatch просто... не е точно FPS, тя е Hero Based FPS, но е просто интересно. Ама чекай сега, той предполагам, че пита за синглплеер. Синглплеер? Doom? Doom е много щадяща играча, така Doom да кажа. Doom е бърза, това е че е доста бързо, но реално, която игра да седеш да играеш, просто ако ти е трудно, намали си малко трудността, difficulty. А Wolfenstein също не е лоша. Wolfenstein също е някъде Call of Duty, което и да е, много също ред. Не е лошо. Battlefield, е, що ме има нови. Ето, от новата, да. Шко, аз искам да изиграя сингъла. И той е кратичък. Ето, кое Call of Duty не е кратичко? Така, Иван, какво? Четворка. Е, Modern Warfare 4 е добре, но това не е ремейк на нея. Заслужава ли се усилята покупката на видеокарта в това потреба, възможно използвана за купание? Ами, зависи какъв ти е бюджет и зависи какво очакваш. В момента виждаме как се ползва 1080 Ti-ка на NVIDIA, да. Закупена за 600 лева. Точно. Така че, копачка, урачка. Сега, усилията, които се влагат, това е да си намериш някоя, която да ти се стори чета в купувача. Оттам нататък да си я поръчаш, да я тестваш като хората, да я отвориш, да я почистиш, да я скоро очаквайте видео как се тества видеокарта втора ръка, за да сте максимално сигурни. Така? И да се надяваш да не е... Много изгорява. Да. Нещо, което не е веднага мога да направи впечатление, пускате Engine Heaven на Extreme, колквате лекичко паметта, ако почне да ви дава артефакти, я вършате веднага. Mm-hmm. Да, или защото най-често при копачките паметта прави проблем. Да, за това между другото аз това ще да кажа, че Full Mark понякога няма да няма да натовари ранта така, както... Да, за това Engine Heaven на Qualcomm.
Наклоквате малко, лекичко със сенсарта в върната паметта. 50 Hz отгоре. Да. Напълно достатъчно. И не пипате волтажа най... Реално всяка, абсолютно всяка една карта би трябвало да може да бутне 50 Hz на лампа. Да, каквато и да. Да не говоря, че някой бутат по 300. И да. Apex Legends. Да, това е един много добър шутър, между другото, искаш да си сега Apex Legends. Аз държа да отбележа, че в онлайн игри съм абсолютен нуб. Еми, за това е Таносик на Division. Глупости ти! Братле! Искаш да видя статистиката на демиджа да ми кажеш, че съм Таносил на Division. Братле, аз на Division съм отдавна минал 300 лева. Ти не си за това... Имам около 100 часа. Защото не е прекалено лесна. Затова. Division е easy. Division е много яка игрица. Между другото, чудесно закача. Сега в момента, като стана по-за Division, струва 3 долара. Играта Division 2 в момента. В Uplay, в Epic Store. Мисля, че също това супер добре похарча 3 долара. Просто играта най-малкото, е доста добра. Вземете си я, защото ако някога решите да си продавате акаунта, това ви дига валюто. И мога го продадете за повече пари. Окей. Okay. Така добре. Мнение за SteelSeries Rival 650. SteelSeries е една много силна компания, що се отнася до мишки специално. Ползвал съм... Чувал съм, че кое търти съм. И пипал съм тях на мишка. Николай беше с Rival 600, старата мисля, че. Тази, която е с дисплейчето... Не 600. Тая е най-висока Николай с LCD дисплейчето на самата мишка. Тя е мега скъпа такова. Беше, ама човек издържа му над 3 години и още си държи. И просто реши да смени с мишка, която има повече RGB. Добре. Що те? Шматки. Искаш да поговоря все пак за толкова или толкова? Сега той ще трябва да стане, защото аз не мога да бъде да стане. Така, се суркам. Нека да кажем нещо за толкова. С този... Това е... грозен охолител. Да. Изключително бюджетен охолител. Колко пара е? Не знам. Аз... бюджет няма, не знам. Не, бюджет е, мисля, че беше нещо от порядъка около 30 лева. О, как гамакс. Там е бележката, човек, ако ти се става. Една от причините 300. Да изберем него, първо, че е с... 40 лева. До 40 лева. Не, ще такова беше, ще те излъжа точно. 30 до 40 лева се намира. Първо, че е с син вентилатор. И идеята на този билд, който ще правим, е да е интелски. Подготвили сме сини слигнати кабели, сини вентилатор и така нататък. И ще изглежда окей. Имате сини вентилатор? Син лед. А. Да, свето си. Сега, това, което искам да ви кажа е, че това, което идва с този процесор вътре, Змеко, онова жалко подобие на охлаждане, може много лесно да бъде заменено с нещо е такова, което е супер ефтино и няма да ви шупи банката. Реално. Охладителчето е... Какво мога да кажем? От сравнително нисък клас охладител, за 40 лева не може да се очакват някакви чудеса. За около 70-80 лева може да се вземе доста по-добър вариант, но ще го сложим, ще го направим един тесто, когато сгубим машината. И ще видим всъщност колко добре се представя това нещо или колко зле. Съответно, защото имаме много ниски очаквания към това нещо. Аз също не съм го тествал, малко съм успешно. Много... Чакай, колко хитпайпа? Той има 2 хитпайпа. Има 2 хитпайпа, да, но... Не, чакай. Не бе, 3 са. Да, 3 хитпайпа са. То... Това е с 4. То това има повече. Да. Ето, може да видите, ще са 4. Това е да обаче, това в OLX за руби 50 лева. Да. Но ви идва с процесор Ryzen, нали? Да, нека да все пак да видим какво има вътре в тази кутия. Еми, един охладител. Много сладурски. Да, между другото, доста интересен. Много ми хареса как се сурка. Да. Те сме решили да правим анбоксинги днес, защо пак да не. Между другото не е чак толкова зле. Очаквай. Не е толкова грозен, колкото е на снимката. Да, между другото на снимката е доста по-зле, отколкото. Има нанесена термопаста на гирт. Вижте, забележете, че този път има капачка, която пази да не се размажда термопастата по лицето. За разлика от интелската. Да. Пиперката е голяма. Това мисля, че е 140 мм. Не. Това е 120. 120, не? 120. Няма значение, пак ще е по-тих. Най-малкото, което ще е по-тих от ония. Абе. Никъде не пише колко роба. Така, идеята е, че един ефтин охладител може да свърши много по-добра работа, отколкото това, което получавате с Intel. Защото... Така че автормаркета се е просто задължителен. Естествено има къде е по-скъпи и по-хубави модели. Като този MSI, който имаш в кутията си от момента. Който е около 180-200 лева.
Не бих дал 200 лева за въздушно охлаждане, между другото. Аз бих дал за мотор. Бега. Come on. Ноктуа. Ноктуа. Да. Не е Ноктуа, но няма и как да бъде Ноктуа това. За тия пари някак да е Ноктуа, да. Се вика за тия пари толкова. Ванка, знам, че имам... Знам, че имам. Това, че знаеш, че имаш и добре. Голято с екстенен хъбъм, заслужава ли си? Какво мислиш? А, знаеш, че аз имам. Ми този път, човек, ако не беше лед, лентата шах да ми се фърля, честно ти казвам. Това лента шах е, да не говорим за рейзърския софтуер, който е абсолютен букук. Но, що се отнася до естетика, стая. Не е най-доброто, стил си има по-добра. Аз го взех, защото го взех за 80 лева, а не за 180, колкото струваше тогава. Какъв е компа на банката? Моя комп ще бъде сгубен на стрим, не на стрим, и на видео тази неделя. Ако си купиш дома и рам. Ако ми доставите дома и рам, аз ще си купа и ще си купа. Така, в случай, че ми доставите дома и рам. Машината му ще бъде изненада, мога само да кажа, той и те хората може би са видяли от последния ти клип или че могат да видят, че ще бъде с Ryzen 7 3700X, тъй като Ryzen 9-ката ти идва скъпа. Да. Реално да. Но може и да отбрусам още примерно още ни 300 лева да дам за Ryzen 9-ка, само че сега има и ни слухове, че 4009-та, Ryzen 9-ката от 4009-та ще бъде значително по-добра и смятам да изчакам. Да не говорим, че по-нататък мога да апдейтна с 5000 серия, защото дъното, което съм си харесал е Asrock Taichi. Тоест в момента единственото силно, което мога да кажеш, че компата ще бъде с 3700X или нали, O11 Dynamics XL. Да. И Taichi дъно. И Seasonic 1 кВт платина. 1 кВт, как го каза? Тако се даха, мен. Да бе, ясно, няма проблем. Аз исках 860, той каза, виж сега, в момента в експлоатация, дай ще дам туди, той 1 кВт, още по. Кога ще тегнам гивове? Към гивове. Аз съм надях да забравим. В края на стрима. След един час. Гъбъл. Или може би след края на стрима. Ще видим, ще го изтегнам. Са наложи да го изтегнам. Да. Вижте са, идеята е да въдържим в напрежение и да искате да спечелите това. Да поддържаме някакъв поток на стрима. Тъй, че ще го видим как точно ще се чак нещата. 3090X. Слакай. Но, ако имах 8 бона за процесор, да, няма проблем, с удоволствие, те чака ме го доставят, разбира се. Но разбира се, ще да го накарам той да го сгуби, защото вече съм чупил много скъпи компоненти, не искам да чупя пак. Вие може би не знаете, но аз, Иван Иванов, съм горил 1080 Ti-ка. Натиснете я в коментарите. И то по времето, когато втора ръка бяха по 1200 лева. Много найс. Да, беше хубаво. Нищо е, няма значение. Още един път използваме момента да кажем, че през седмицата ще направим един лайв, в който ще сгубим тая машина. Ще видим дали ще трябва да. Ще следете Facebook. Следете им Facebook страницата, им следете в Instagram и точка Николов 1314. Значи си стил. Ами да, по-добър е. Като качество е по-добър. Факт. И софтуера не е толкова гаден. Добре, кое имаме тук още отзаде? Искам да разгледам и захвана. Добре. Преди дъното. Моля го разупакова. Да, бе, добре. Уха, аз японски кондензатор, но газарска вала. Нека първо да го покажем преди да го... Що му оттежи, бе? Да, бе, човек. Така, е това е. Затова трябва ще го разупаковам. Да, е сега ще го разупаковам и ще го покажем. Да, че ти си с ногтите. Не бъгай го. Намушка го спирона. Човек виж се става. Ело, тук ще го погна. Мога ли да не отваряш с спирон? Това е отверка, мане. Това е пирон. Че си пирон? Между другото, жена ми е в стаята в момента, тя днес има и рожден ден, искам да използвам момента да й кажа колко много я обичам и дечести тя. И са подхилвам. Ай, че Олю, тъй че си под краката. Това не мога... Е, не. Ако не ти е нужно, аба джебито си поръчи от AliExpress. Какво правиш, бе? Дай, бе! Търсам нещо, смето да го отворя. Дай, ти батко ти Иван бира с ключ отварята. Защото ние са с плодата тъпи ключ. Не, не е полезно, да ми тъпи ключ. Какво ти надеш, пиши и взема. Нали знаеш, така работи бизнеса. Какво да я взимаш? И как го разкъса като някакво животно. Така, добре. Ето, все пак вече... Кажи без блясък. Без много блясък. Това защо така е огледално? Ето, това е за камерата, което ще ползваме за този билд. Superflower 600 W Bronze King
Това е сертифицирано на 85%. Тоест, ето, да, както можете да виждате, покрива и 80 плюс стандарта, но и 85 плюс. Друго нещо, което можем да кажем за това закамване, е, че има опция за стоп на вентилатора, което те се рекламират като Zero dB for idle, т.е. 0 дБ в idle, което не е никак лошо. Поддържа абсолютно всичките Intel и AMD процесори, което е напълно нормално за едно закамване. На 20, 50 и 100% съответно е ефикасно 82, 85 и 82%. Тоест, на 50% ви е 85% ефикасност. Докато на 20 и на 100 имате 82% ефикасност, което е супер добре. Общо взето. 120 мм вентилатор имаме, покрива там стандарти, тюфмюф и така нататък. Черно е, тежи около 1,800 кг. Как го писи на нака? Да, се го написаш. Да. Така, нека да видим, сега захранването не е модулно, преди някой да е питал, но за сметка на това пък е ефтино. Тоест, говорим за нещо от порядъка на около 105 лева. Горенав. Така, кога ви скараха много як RGB пад, да, така е, между другото, кога ви скараха много яки неща напоследък, особено кутията Blade, която на мен нещо ми харесва като дизайн. Нищо не се изпусна от Jason, само нашата простотия, която може да идва в повече понякога. Ryzen 4000 си говори, че ще са последните с DDR4. Да, да, да. Добре. Нещо ми ще направя, че Ryzen 4000 са последните с DDR4. Това е хубаво. Между другото, относно захранването. Ето, пристига с... С калпачки, които може да се вземеш от трактия. И такова, дръж. Така. Излишна хартия. Така. Силика гел. Против увлажняване. Така, сега, шегата на страна. Ето и малко по-сериозно. Имаме един захранващ кабел. Което е хубаво. Супер окей. Да, мисля, че вече няма захранване, които идват без захранващ кабел, но без значение. Това, което държа да отбележа обаче, което е супер черни и са плоски. Кабелите са плоски и черни. Тоест... Нямате никаква идея колко е, колко е полезно това нещо. Много по-удобно е за кейбъл менеджмент. Супер лесно и изглежда добре. Да, изглежда добре. Естествено, който иска. Сега на тая машина ние ще сложим и сини сливнати кабели от Gillette, които ще ви покажем след малко, но това е много голям плюс, въпреки че не е модулно за камера, че единственият дебел кабел е 24-пинови, а всички други са плоски. Който по принцип има как и той да е плосък, захранената на EVGA е по-висока класа, да са плоски кабели също и там 24-пинови захранаш кабел е плосък. Но те са все пак да, те са скъпи, доста скъпи и модулни, те са по 400 метра. Така, добре. Горе долу го събрахме, може там да тупа. После по-събрена ще падне на част и не е това. А, оправи сега ще сход. Ще ма зарежда, нормално за тея да ма зарежеш така. Ой, не съм почул. Добре, тук е към твой стърна, така резен чет, ти отговори на този въпрос. Пипира душта. Колко е една нормална цена за захранване? Ами, точно това исках да кажа, само секунда, ще използвам момента все пак да стана, за да не ви излъжа. И ще ви кажа кога е, шагате ли шагате ли по-правда? Не, аз искам да бъда в... в листа. Това захранване е под 100 лева. Захранването е под 100 лева. За 85% ефикасност. Нещо такова, може, да всъщност не съм много сигурен дали как е на украинска цена, но е около 100 лева, така ще го кажем. Мисля, че беше... Да. Така, идеята е, че 100 лева за захранване е супер окей. Може да се вземе примерно и до около 120-140 лева, вече може да се вземе голд, нали... Ако не държиш да е модулно, разбира се. За около 200 лева може да се вземе модулно. За около 200 лева има и модулни, да. Примерно Focus, ако с който си ти, е модулно. Кога също имат модулни за захранване за около 200 лева. Seasonic, Prime вече е малко по-скъп, но Focus на Seasonic е един доста добър вариант. Точно, фокус е доста добър вариант, даже има фокус SSL 650, който е на 144 лева и е голд. Каква е идеята на Japanese кап... на японските... капацитети... цики-пики... кондензатори е мен. Точно така, да. На японските кондензатори идеята е, че издържат до по-висока температура. Уж, това не смятам много като цяло, да. Не смятам да, много... да, не смятам да го ръгам с появника, за да разбера, но най-вероятно стигат
до по-висока температура не издържа. Така, 10%, 10-15% според теб е окей за захранване, според мен 10-15% е малко оверкил, защото това означава, че ако ти си сгубиш машина за 1000 лева, ще дадеш около 100-150 за захранване, което е много. Тоест, може да кажем, че 5% е напълно окей от бюджета да отиде за захранване. Тоест, ако сгубяш машина... 5 до 7, айде, окей, да кажем до 7, защото ако сгубяш първо машина за около 2000 лева, захранване за около 150 лева, напълно, напълно окей. Дори, примерно, 140 или нещо такова. Аз, примерно, лично много препоръчвам на Seasonic този модел, за който споменах малко по-горе, 144 лева. Така, кой комплект... точно... Еми, да, точно гелит ще разгледаме в случая. В случая не си комплекта, са отделни кабели. Ние ги продаваме като комплект също. Така ли? Да. Така хубаво. В смисъл такъв имаме, направили сме готови комплекти, които казваме, че е налепено 96 средства. Така, ето да покажеш. Това са сливните. Така че бутнаме, аз бутнах третото и ние бутаме четвърто. Така, общо взето разполагаме с 1.24 пенов. Сега тук можем да ги отворим, може да не можем. Това е 1.8 пенов. Да ги отварям. Ами, само е така да ги покажем. 24 пенов сим, който е на цена от, ако не се лъжа, 25 лева. Това е 8 пенов екстендър за видеокарта, съответно PCI кабел. Това как се чува микрофона, открито, но абсолютно хората в момента не е истина. Предложи. Да. Също така разполагаме с още 1.6 плюс 2 PCI Express за видеокарта. А защо? Какво защо? Та видеокарта 2 по такова ли? Не, тя е с 1.8. Защо имате 2? По принцип такъв ни е комплекта. Това, което сме определени като комплект, идва с два такива кабела. И най-важното е тия джиджавки, които да подреждат кабелите. Имайте на предвид, че тези глупости... Това е 24 пиновата буксър. Да, 24 пинова. Да, в случая при нас идва с една 24 пинова, една 24 пинова гребенче, едно за 8, още едно за 8 и още 2 за 8. Тоест, според нас, това е минимума, който е достатъчен да бъдат все пак някакво подредени тия кабели, тъй като цената много лесно може да скочи нагоре, защото едно такова кабел, че за 8 пинов, едно такова холда, че за 8 пинов кабел 3 лева и 50 стотинки, за 24 пинове е 5 лева. Тоест, ако вие сложите примерно 2 или 3 на 24 пинове, ето че оттам цената ви скача доста. Нали, в смисъл, може да сложиш 3 такива на цената на един цял кабел. Така че идеята беше да направим един комплект, който е под 100 лева. И мисля, че се получиха нещата. Кабелите изглеждат добре. Аз лично също ползвам на моята машина такива кабели. В моят случай са червени. И съм доволен, няма никакво. Аз да се хваля за моята машина, съм си поръчвал да ми сплетат кабели. Газе. Нали? Да, това е много интересно. И ще ти кажа обаче, аз колко пари дадах за всичките кабели, които ми се сплетат. Ти пак си направил някаква мазна дълга. 50 лева. Ей, 50 лева. За ръчно изплетени кабели. Защити. Без това, без такива дърви. С кабелите, с всичко. Без такива работи, кабела си е защит да си седи как си трябва. Mm-hmm. Ето, съответно, байте Станислав, толкова си слуги съм правил, че вече няма на къде да мога. Да, може би добре да кажеш все пак на хората, че това да уверя. Така, по принцип тия кабели, ако трябваше да си ги поръчвам от Cable Mod, чака да излязат около 250 до 300 лева. Зависимост от това колко щипки ще ми дадат. И с транспорта до България, разбира се, защото там вече нещата стават много груби. Да, стават много груби. Хубавото с Cable Mod е, че вече имат представителство в Европа. Найс. Да, не? И малко ще спадне цената скоро и може би скоро ще се появят на българския пазар като готови китове, които те предлагат в щатите вече. Но пак, цената, цената ще бъде доста висока, тъй като те правят къстъм кабели за билдове, които са от доста високата price point, като си има предвид, еми, да, но, че но... такива неща си взимат ентусиастите, които са готови да хвърлят много пари за компютъра си. Реално, както и да го погледнем, 100 лева за един комплект кабели не е висока цена, но не е ефтина. Ами на Cooler Master колко струва? Стои... Не, на Cooler Master е по-ефтин, но идва с по-малко неща. Тоест, той идва без гребен, идва с един кабел.
и мисля, че беше около 60-70 лева. Не, те продаха цял комплект. Да, смисъл... това, техният комплект идва с, мисля, че един кабел 6 плюс 2, един 4 плюс 4 за процесор, един 24 пинов и без, без гребенчета. Може и да бъркам, не съм особен, трябва да проверя. Беше около 70 лева, 60-70 лева, нещо такова. Но така или иначе, като си накупиш тези останалите неща, цената става малко. Към 100 лева. Така че това не е за машини, които са за около 1200 лева, да кажем, тъй като там тези 100 лева могат да влязат в нещо по-смислено. Е, вече има и захранване, между другото, които ползват слибнати кабли, като това захранване на... Не, точно захранването е Asus Store. Asus Strix Store, ако не се лъжа. Киловатт 200, платено, което струва около 600 лева, ако не се лъжа, с слибнати кабели, с EOS дисплей, с всякакви други... простоти и никога няма ползвате 1200 вата по принцип. Е, освен ако ползвате 5 карти в копачка, които пак няма да дръпнат 1200 вата. Абе, зависи всяка. Зависи какво се купае. Да. Но най-често такива захранвания са точно за ентусиасти. И виж сега, примерно ако имаш Extreme Edition, ако имаш един 16 ядрен i9 с 128 гигабайта RAM. 16 ядрен i9. Тя, това 79-60X не е ли 16 ядра? Или 12? Мисля, че е 12. Добре, 12 ядра на i9, който е длиднат, който вижте, ще наклоките евентуално до 5 ГГц или 5,1 или колкото успеете там с... И е брутална печка. Да, с къстъм охлаждане. Ако дадете около 2000 лева за охлаждане, ако отделно това дадете още близо 5 бона за видеокарти, защото... Е, не, в крайна сметка, виж сега, ти говориш за някои неща, дадете... които са супер over the top, които... Никога, да, мисля, аз говоря, да прави това нещо. Такова захранване за какво се ползва. Тогава ще ви трябва такова захранване и най-вероятно няма да ви е проблем да го платите. Светли Николов, няма кинти да си купя комп от вас. Еми, събери. Или пък, между другото искам да кажа, че от тази седмица вече, дали не беше от... Да, не, всъщност тя минала, но както да е, вече всичките неща, които могат да бъдат закупени на изплащане, няма нужда да се пращат документи по куриер, да се подписват и да се връщат документите, т.е. това забавяне от 2 дена при лизингите вече няма да го има при нас. Всичко става на момента, по телефона, одобрението и така нататък. Т.е. ако някой се интересува да се закупи нещо на лизинг и е одобрен... Имате вариант. Не, идеята е такава, че одобрението вече става на момента и същата машина започва, машината може да започне да се сглобява в същия ден, в който човека е получил одобрение за лизинга. Ето един. Тоест няма ги тия 2 дена загуба за пътуване на документи. Хора ми пишат, имам 700 лева, искам да си купя компютър, с който да играя всичко на макс. Ето едно предложение от мен. Вземете компютъра на лизинг, платете няколко вноски наведнъж и приемам след втория, третия месец, вече като сте взели заплата, сте се спестили някой друг лев, си доплатете и остатък от компютъра. Разбира се, това ще го взимате на лизинг, но означава, че всеки месец, нали, постепенно трябва да плащате вноски, да ви като лица на ухото, винаги можете предсрочно да си погасите лизинг. Точно така, да. Сега ние не сме лизингова компания, няма какво да рекламираме лизинги. Въпросът е, че от един коментар, който е на шега написан така иначе пред мен, варианти за лизинги има, така че няма проблем и процедурата просто стана по-бърза вече, което е супер. И мисля, че ще помогне на доста хора, тъй като това забавяне с тия документи... Малко е неприятно. Малко да, е неприятно. Всеки си морал с банки, малко е колко. Да, другото, което е, че се плащаше там една доставка за тия документи да пристигнат, човек ги разписва, връща ги и всъщност губиш два... Реално се губят два дена, в които той трябва да... Реално нещо, може да се е получил вече нещо, за което пък... исках да говоря на този стрим също е плащането за асемблиране. Искам само да покажа нещо. Къде имаше една снимка, бяхме изкарали тук от Micro Center, точно ще покажеш не? Точно от Micro Center цени за асемблиране. Така, само дай да направим една схемичка тук. Ето, драги дами и господа, това в момента е... виждате цени на Micro Center за асемблиране. В Америка. Сега, всеки ще каже, да, ама те американците взимат хубави пари, техните заплати няма да, толкова обаче, и нататък. Да, обаче, нали се че американските продукти. Това можем ли да го изкараме на малка картинка да стои, да го коментираме? Само да мога да го обсъдим. Абсолютно никакъв проблем не е. Ето, армията така. Бай, да. Ван, специалистът не мога да оцели. Чакай, само е така, секунда.
Остави го някъде да стои. Аз ще направя ей така, за да може да се вижда, за да можем да го изкоментираме. Така. В Майко Сентър, който между другото е най-изгодният магазин. Най-изгодният магазин. Да не говорим, че постоянно имат бъндали, в които правят страшни отстъпки за компоненти. Mm-hmm. За тях това са нормални цени. Тоест, нека да видим първият тир. Това са 150 долара, в които 150 долара те какво предлагат? Те предлагат инсталация на всички компоненти в кутията пост-тест. Тоест, тестват компютъра дали ще се включи. И слагат оригинален или aftermarket въздушен охладител. Да, охладител, който обаче важи само за въздушен. Така, в втория вариант, който е 199 долара, който виждаме тук в момента, важат всичките тези неща, нали? Като вече правят и burn-in тестинг, т.е. правят стабилен тест на системата. Може да минимизираш OBS. Да. Не, OBS. Добре ли, чек? Извади Фейсбук да четем коментара. Mm-hmm, слушам се. Почти го оцели. Така. Сайта ще бъде пуснат. Абе, по принцип. По някое време тази година. По принцип трябва да е. По договор сайта трябва да ни бъде предаден до края на април. Оттам нататък имаме още малко работа по него, така че късна пролет или началото на лятото. Малко по-бавно става, отколкото не се искаше, но за сметка на това ще има доста повече неща от това, което сме планирали предварително. Така, нека да продължим сега. За 250 долара, значи имайте предвид, че тук хората не си включват цената на машината, т.е. това е цената на услугата. Искам също така да подчертая, че в момента ние това нещо го правим безплатно, за сега. Ето, също за 250 долара хората просто ви слагат едно All-in-One Liquid IO и това е. Тестват ви машината, инсталират ви операционната система и за това ще се плаща 250 долара. Това значи, представи си, ако ти си купиш, ако го обърнем, нали, просто цифрите са същите, ако ти си купиш една машина за, 200, за 2000 лева и примерно платиш 500 лева. Не, 250 лева за сгубяване. Би ли платил? Никой не би платил такива пари в България. Но най-високата сума, която съм виждал да се взима в, за сгубяване в България е 150 лева. Може би, ако е за водно не. Или не знам, просто вече за сгубяване. Също нещо говорим за сгубяване, инсталиране на драйвери, инсталиране на операционна система, тестване и така нататък. Защо е показване това нещо? Това нещо е показване от гледна точка на това, че много хора се очудват едва ли не, че някои фирми взимат пари за сгубяване на конфигурацията и така нататък. Докато в други държави това е нещо напълно нормално. Тоест да се цени, нали, труда на един човек и той да се заплаща. Сега, отново казвам, това нещо при нас в момента все още е безплатно. И може би на някакъв етап ще стане платена услуга по-нататък. В смисъл такъв за някакъв определен тиер. Тоест, нали, няма как да очаквате, че примерно ако някой иска да му сгубим машина с водно охлаждане, да, с, или пък иска да едва ли Нямам търпение просто да пуснем. Да имам парите да платя да си взема компонентите за водното охлаждане и после да снимаме видеото, защото нямате никаква идея какъв хасъл е това нещо. Особено ако нямате правилните инструменти, защото това е едно рязане, нагряване, сандване, изглаждане на ръбове, събиране на тръби, да не говорим пък пълнето на резервоарите, поставянето, тестването, заликване, пък транспорта след това, направо е отвратително. Точно така, да. Според мен на Николай ще му паднат ръцете, докато го снима това вижда, защото поне едно 6 часа ще заминат. Така че, да, някои хора мислят, че е странно, но всъщност не е никак странно за някакви такива неща да се плаща. Веднага ще ти кажа една много хубава българска поговорка, която последната една седмица почти всеки ден ми се повтаря. Идва един човек и примерно аз съм му казал, този компютър, нали, повече си част, добре, ще ми го сгубиш. Няма проблем, даваш 50 лева, ще го сгуба. Ма как така 50 лева, те ще отнеме един час. Така, да, ама сгуби си го сам. Ма как така? Ето един час. Той един час, ама да, ама тия примерно 7 години дет съм се занимавал, докато стигна до този един час. Какво правим? Аз искам да видя как ще сгубиш компютър за един час. Искаш ли? С много гето. Cable management. Много гето. С инсталация на Windows. Никакъв проблем. Настройки, с... Мога да ми пуснеш таймера, ако знам, че трябва да го направя за един час, ще го направя, но просто няма да е красиво. Дали ще като хората, това е идеята, дали ще като хората, няма да е красиво.
Да, какво стана с моите сънта карта, питат? Нищо, дарах на човека си плати и си я взе. Колко на наданието. Ако не е тайна? О, ще излъжа, трябва да направим видео. Да, за момент е тайна. Но на тебе ще ти кажа, на тях няма да кажа. не беше за хиляди лева, не се притеснявайте. Е, не можахте да изкарате пари за ново бруджин от нея? Бай. Достави, че скоро трябва да пускаме мърч, евентуално. Добре, ако има желание. Прави се реклама, няма проблем. Е, ако има желание, ще пуснем мърч. Ако няма желание, няма да пуснем мърч. Което между другото ни навежда на темата за тия тениски. Така сега, тъй като много хора питаха за тениските, ще има ли, няма ли да има. Точно такива като тези няма да има, тъй като предстоят някои така доста сериозни промени. Значи това си води Limited Edition и ако след време аз реша да си продам тениската, мога да изема милиони, така ли? Ако можеш, вземи. Идеята е, да, ще има мърч по-нататък, ще бъде обаче с друг дизайн, няма да е с тоя. Все още няма да разкриваме точно какво ще се промените и какво ще се случва, но работим по разни интересни неща, които мисля, че хората ще се изкепят. И ще видим. Просто близкото бъдеще ще бъде така доста динамично от тая гледна точка. Така, добре, още един път ще напомня, тъй като вече сме на може би 3/4 от стрима, ще напомня още един път, че накрая на стрима този път ще бъде подарен на някой от вас, който ще изтеглям на случайен принцип от коментарите, които са писани. Така че дръснете един коментар, споделете стрима с приятели, си още има време, ще стримаме някъде още около половин час. И стискайте палци, може да спечелите. Така, да се поговорим точно за ето тази карта. Да, нека се върви все пак на картата. И мала за подневите. Това е доста един стандартно стикер, че между другото, какво зад моя видите. Това е гаранционният стикер, който не бива да премахвате, иначе лоанция войте. Точно така. Така, доста просто... Бакплейтите, пластмасово. Охлаждането. Това не е охлаждане, охлаждането някакъв е пластмасово, защото това, което казах, е пълна глупост. Фронтплейтът е пластмасов, радиатора си е алуминиев, както би трябвало да бъде. Това, което е пластмасов, не знам вече. Ами... XFX. Стига, човек. Стоя, така, между другото, искам само да отбележа, че... Той радиатор, като за тая карта, си е доста читав. В смисъл такъв, доста голям е. Не е много зле. Може да е по-зле. Не е зле даже. Ето го и от другата страна как изглежда. Тая камера как не дава огледално. Така че си е доста окей. Обе си си го вадил огледално, не е камерата. Добре. Та, със сигурно ще направим един по-сериозен тест, когато сгубим тази машина. И ще видим кога ще обаче, както казахме. По-рано между това да говоря, че има DVI. Освен DVI, естествено има стандартно HDMI и DisplayPort. Тъй като е по-ниско бюджетна карта, т.е. може да вържете до 3 монитора към нея. Защото това е другия пост, който много често ме питат колко монитора може да се вържи. Колко монитора ползвате ви? С тази карта може да се вържите 3 монитора. Може да покажеш как ти свети компа? Ами в момента... Трудно. Малко трудно, да, тъй като... Срам го, защото се омазва стъклото. Аз стъклото мога да разваля. Братле, си едно съм фърлял палачинка по стъклото. Да, между другото е доста. Направо е леш. Той много фани камерата колко е леш. Я го служа там, че ме е мадряза. Само като го погледна човек много мадряза. Дай, че има малко въпрос Иванка. Виж си инстата, ще се видя инстата после. Така, здрасти, колко е цената на тази видеокарта? 600 и... 1070 и екалеве? Не бе, на тъс. На тази видеокартата, тази е Ultra, 680 лева и цената. 649 лева е стандартния модел. Е, значи познах за стандартния модел. Е, подай кутията да покажа. Чакай да. Ще спадна от борда. Така, ето я. Това е Ultra версията. Много сладурска кутия. Ми, картата е мъничка, не е голяма. Така че на Ultra версията, която е малко по-клокната, между другото не са се направили труда да пишат точно колко е клокната. Но бяхме споделили малко по-горе в коментарите линк към ревюто на кутията. Продаде ли видеокартата 1070i? Имам една 1070-ка при мен, която е за продаване, но не съм я продавал още. И тя е MSI Gaming X Silver Edition лимитираната, между другото много яко изглежда. Да, доста яко. Много яко не изглежда. И е Limited Edition. И доста яко си пасва с... Малко по-наколкана е. С Тома Холк изглежда доста добре. Пак бутон гърд. Малко по-наколкана е карта. Така.
Нека да видим какво друго имаме тук. Освен рам паметите, искам да разгледаме и дъното, защото на скидата някакво разгледаме. За рам паметите реално някакво толкова се каже, в случая няма да ползваме кит. Ползваме две осмици. Които... На 2.4 съм, колко са? Не знам, кериоса е хартията. На... Е, добре, защо не мога да го видя сега? Хартията, тя е там. На 2666 са. Тоест, няма никакво значение, че не са кит. Те също ще се работят от дуалчана, когато се вържат. Евентуално? Е, няма. Няма проблем. Та, ръмта е супер стандартна. Няма RGB, няма нищо. Черен HyperX DDR4 на... Евентуално тия памети могат да се наклокат и до 2933. Като серийния номер на модела... Какво те пръка за серийния номер? Не мога да... Ще хакнат компютъра. Както на мен един са правил да ми хакне Фейсбука 4 пъти, видя, че съм с Double Verification на телефона и се отказа. Да, точно така. Ще има ли томбола? Не, ще играем бинго. Е, ще има, да, за тоя проклет тъв пат. Томбола ли се казва? Ами не знам. Да, знам и билетчета. Да, giveaway. Giveaway. Ще има, те за това седат хората. Така. Ами да, това между другото си класически дизайн на MSI и честно ти кажа силва. Този... Не е червен. Да, този, който замени тогавашния Gaming X с сегашния, мен е много не макефи, въпреки че аз имах 1660i с него, когато е сложен в компютър изглежда супер окей, доста добре, има готино RGB и така нататък, но предният дизайн беше по-агресивен някак си. Сега реално трябва да се купи човек трил, да, да, ако някой ще търси 1070K Ti-ка, пишете ми в инстаграма, instagram.niколов. Та, какво искаш да разгледаме? Най 14, дъното искаме. Дъното, дай да видим какво дъното са подготвили. Като си говорим за MSI. Трябваше да съм там, аз по-близо човек. И да, и като стана по-зле, ще се виждат. Ето това е дъното, което сме избрали. То е BTS65M Pro... Чакай, това го сложа на стивопо. Оня, ако го видя, ще го ебава много, честно. Така... Колко пари взимам, не за приятели, нищо не взимам. Даже ги карам да седят с мен, да си го сгубят сами. Лошото е, че ванката няма приятел. Всичко е бизнес. Така, зависи от нека си пак да го разгледаме това. Долу е B365 чипсет в M изпълнение на Intelска, нали? Долното като цяло е... Доста изчистено. Да, доста изчистено. Няма нямате различно... някакви бъфнати VRM. Оха, тук виждам, имаме дъното. Не, стикъпчета не виждам. Защо не е стикъпчета? Няма стикъпчета. Значи никой не е стикъпчета. Има как да не е стикъпчета. Ето го стикъпчето, да. Имате стикъпчета. Имаме IO Shield. Имате SATA кабели 2. Които са черни, благодаря за което. Някой ако ползва още дискове на компютъра си, нека не споделя. Боже, вчера едно момче ми беше писало, защо това дъно няма едис... Не защо това дъно, защо тази кутия няма... Сидиром. Да. Ужас. Така, ето го и въпросното дъно. Дъното е супер стандартно. В смисъл, изглежда черно, няма... Не, всъщност е... изглежда черно, но реално е тъмно кафяло някакво. Както виждаме, няма някакви, кой знае какви... Екстри, да. Всъщност, ние това дъно ще ползваме. Не знам. Много интересно, да. Кодъно си дал, да, това ще ползваме? Не е сигурно дали него ще ползваме. Не, всъщност най-вероятно ще ползваме него. Имаме два слота за RAM памет, имаме един M2 слот също. Ако човек отзад няма, не отзад не, няма. Отзад няма. Няма RGB хедъри, има USB хедъри, има един-два... Ще да разгледаме VRM-те да кажем малко кое какво е. Добре, разгледай, окей. Все пак това е бюджетно дъно. Между другото за 9400 F никак не е лошо за това. Аз не мога да видя какво пише на тях. Вей, да, окрирал съм принцип. CO VRM-те бяха за процесора, SO бяха за вграденото видео. Като вей наистина не мога да го видя, брат. Ако ти можеш погледни, ама... Да, ще погледна само. Иван Кристоф, ами да, вдигнаха за цените, сега в процент не мога да ти кажа точно. Очакваше са 30%, малко 30. По-малко е в момента. Ами, виж сега, реално, примерно, едно SSD от... Преди се взете разликата беше около 10 лет. Сега не мога да ти кажа, трябва да погледна точно цените, но има повишение, има дори леко повишение в цените на дънни платки, което е малко чудващо, нали. Но има леко, не е чак 30%, поне за сега, дай Боже да не става повече. Китайците се вземат да се изликуват. Да не пратим български работници.
Е, тия, според мен, тези тук трябва да са на процесора и тия тук трябва да са на видео. Точно така, обаче на тази светлина ясно. Не, не мога да ги прочета. Да, сигурно... Вижда се надписа, обаче просто светлината не отвратително. Да, е това тук е, това тук е контролера за, да, за... Като цяло не е, не е нещо особено. Дъното, бюджет на работа. Но. Вай, в момента го гледам и хората викат какво става. Ти какво правя, защо така го бара? Да. Скажеш, че не е без дължина, но тук ще взима бабка. О, да. Чакай, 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 да не свалим някой кондензатор, че ще не може. Ебе, не сме правили до сега анбоксинги на живо. То пък един анбоксинг беше. Чакай да го, да го туря, както си моя реда. Така, Стефан Георгиев, вечният въпрос. Според вас, B450 Gaming Plus или Tomahawk? И защо? Tomahawk изглежда по-добре. Това е. VRM-ите са еднакви на двете дъна. Tomahawk има... RGB подсветка отзаде, има по-добър дизайн като цяло, има два M2 слота, докато 450, докато Gaming Plus има един, ако не се лъжа. В смисъл, че разликата между двете дъна са супер малки, но що се отнася до разлика в това как ще се държи процесора, на което от двете, няма такива. До много тоест, компоненти вече започнат да опира повече до естетика. Има и нещо друго, разликата между двете дъна е 15 лева. В момента. Така че, на практика. Така че, завече, не, мисля, за че не мисля, че 15 лева биха... Нов сетъпор става седмица по някое време. По някое време. Евентуално е сниман, може и да не. Ако не, ако не е сниман, ще го снимаме. Не помня какво съм снимал, честно. Не, ти снимаш по 1000 видеа на ден. Еми да. Затова държа много да отбележа, че съм с една и съща риза на 5 видеа, защото в един ден снимаме 5 видеа. Добре, бе, пускайте ги от различните дни, когато са с различни прес, такова, бе. Брат, аз отивам за една седмица, снимаме видеята за седмицата. Съответно го снимаме на, почти на ланшот всичките видеа, след което да. Никола е реже там прачетва. Така, какво имаме тук? За сторич имаме Seagate Barracuda. Те се запалват! Защо Seagate? Защо не е Western Digital? В интерес на истината няма абсолютно никакъв проблем. Тони Бук сте харда гармял, харда бил скапан, брат, харда си е хард. Хард за 80 ля, някакво да говорим, да. Няма по-добра цена за хард. Какво ще раздаваме? Кой ще го пак? Това тук нещо смятаме да го. Ще го раздадем сега. Да. Днес. Днес трябва да го раздадем. Знаеш какво? Искаш да пусне се пак да направи така. Чакай малко. Рандом... Абе, рандом. Гледай се. Какво беш? Гледай се, бай ти Иван. Виж, виж. Как ще го направиш? Сега ще покажа. Не бе, дай да го направим, да го покажем на хората. Съвсем рандом ще го направя. Е, ма те така нямате заради всички коментари, брат. Е, не. Не бе, така. Е, сега ще го изтегваме след малко и ще видиш как рязко ще паднат това. Фацебук. Чакай, че пиша на български. Fucking shit. Ще стане. Ще стане. Това хапа ли по бицепса? Да видим колко е голям. Ще умра. Но няма да отракна белия дроп. Чудничко. Така. Ето го пейджа. Не, няма нужда от такова. Минимален. Така. И... живо предаване можеш ли да таковаш? Ето го бе. Живо предаване. Айдай. Само ще кое двете. Първото. Това. Първото. Това. Това. Става. Сега ще го пламе първо да видим дали работи. Съдни ще го чекне тече. Който спечели в момента, съжалявам. Така, тихо, няма значение. Добре, ще го пи. Хубаво, че не е на другия монитор, че той ти не да спи капче. Така... да, сега ще го сложим на другия. За все пак да може да... да го сложим на дисплей капче. Ама отвори дисплей капчера. Да, чакай сега. Не, не, покажи го. Е, това ще правя, бе. Ученството, а така? Така, сега ще го... как да го оголимя това нещо? Ето го. Ти давай го капчен. Така. Капченца или помпа, по-пъл. Ето от тук ще изберем от клипа, който е в момента, ще изберем един, който. Да, бе, ясно. Който ще спечели въпросния път. Той се вижда, защото. Да, той защото се вижда. Кво направи? Абе, бъде, ти какво правиш, мен? Така. Стига с глупости. Добре. Давай ти ги някой. Едно време е да изтегнем някой. Хайде да видим сега кой ще спечели. Един от вас, който е коментирал по време на стрима, ще спечели този пат. И това е Николай Митов. Нека Николай Митов да пише... колко ще струва компа? Какво? Само коментар. Май.
колко ще струва компа. Това е коментирал той, това е писал. Нека да ми пише след края на стрима на лично съобщение, за да уточним как точно ще се получи наградата. И така, ще го напишем и отгоре в описанието. Честито на Николай. Той си спечели ето този пад за мишка Честонов Тъф Гейминг. Значи корумпираш хората, не те е срам. Така се прави. Това каза рандом уинъра, изтеглихме го на живо пред хората, видяха, че няма тък-тък. Значи няма наш. Няма наш и те сега наши ще се намразат, бе. Така му губиш кините така. Това всичко да е нагласено. Опа, замирсам под айпада там. Еми, добре, значи пак... Не, този път вече няма как. Между другото, знаете ли кое е интересното? Интересното е, че и на тестовия такова, да, пак, пак, да пак е, са падна не... той. Еми, късмет, явно просто се бъде. Дай, скролни го нагоре, намери го да му пишем. Добре, нека той да ми пише всъщност. Аз ще го ще проверя после коментарите и ще видим. Знаете, казвам се Николай Митов. Още един път казвам, че след това Николай Митов, който се спечели този пад за мишка, ще има още награди по-нататък, също не в този стрим, в някои други стрима. Виждам, че вече много хора се казват Николай Митов. Значи, аз ще ти кажа как да извлечеш максимум от тази ситуация. Сега ще извадим едно свидетелство за поп. За една седмица въжащо. И почва да ги прекъсна човек и по 150 лева къща. Бъй, бачи къщи, не това тлепни лутници. Е, как? Така, продайте ми iPad 9600K за 300 лева. Нямаш проблем, мога ти предавам 2500K за 300 лева. Чакай се, аз се опитвам обаче да асимилирам какво става. Значи, ако аз вляза от магазина, примерно, и взема едно кисело мляко и им кажа, продайте това кисело мляко за 30 стотинки. Как ще ги играт? Продавачката ще хареса, да. Определено. Или ще ти каже, остатъкът на това ли ще го платиш? Това да не е гол, бе, дебе, ох! Ох, котя! Така, още един път, честито на Николай. Пращам лична карта. Нека той да... Да. Нека да се свържи с нас след края на лайфа. Който между другото ще е скоро. Раздадахме пада, вече може да не нагледате. Бей, много си позитивен, благодаря. Да, еми, факт е сега, че половината хора нагледаха просто за да... Ето виж, падат, половината хора нагледаха просто за да видят кой ще спечели пада. Не бъде срам. Да, за срам. Ще има ню. Ако сме дискучни, кажете. Ще има. Така, между другото... Мисля, че кутията няма нужда да анбоксваме, все пак ще оставим нещо, което да... Да, да анбоксваме нещо друг път. Така или иначе, когато сгубяваме тази машина, пак ще бъде наживо. Така, мислехме да го направим това нещо днес. Но... Като банката. Еми, банката, но банката продава втора потреба. Ние продаваме нови. Е, сега аз никога не съм ходил в магазин да просто запърли вратле. Само че както ти го казваш. Като G170, дето не му стигаха парите там за конфигурация 2-3 долара. Извинете, пикаш, дете ли 3 долара? Ма някакъв вали му да 3 долара. Нали, за конфигурация с 2000 долара. Ма чакай малко, те му платиха целия билд. Какво значи? Да. Ето на. Спаднаха с 15. Еми да, да. Това е за жалост корумпиран народ. Бай, ужас. Да ви кажа ли къде живее, да го бите или няма нужда? Заповядайте. Това, което исках да кажем, сега малко сериозно. Тая машина, за която говорим общо дето на целия билд, смятахме днес да изгубим тук. Обаче проблемът е, че малко е трудно, осветлението ни е много кофти. Камерата е кофти. Да, камерата и скоро ще преместим стримовете в студио и се надяваме много да вдигнем качеството. Да. Другата седмица експериментално, евентуално да не давам голямо обещание, другия стрим, който ще бъде в неделя, експериментално ще го пуснем. Разбирате ли, че там просто ще има повече камери, ще има повече микрофони, всичко. Абе, ще е доста по-професионално. Да, ще е high quality, ще има човек, който да се занимава с прехвърлянето между камерите и да се занимава с предаването като цяло. И другото, което е, ще бъде едновременно излъчен и в YouTube канала Snake Hardware, ще пуснем линк там предварително, ще го обявим. Където качеството ще е Full HD. Да, там ще бъде на Full HD, 60 FPS, надявам да. Се. Ще бъде и тук в Facebook, така че, нали, да работи се по-просто, да изглежда всичко по-добре, да се вижда с по-хубаво качество и така нататък. И много благодарим на хората, които въпреки липсата на награда вече. Да, все още продължават да наградат. Та, то общо дето го правим за вас. Да може вие да сте информирани, да може вие да сте окей и да не купувате бакуци. Каквито продавам аз.
Много стъсно. Въпроси. За Twitch си мислехме, между другото, Николай Иванов пита за Twitch. В момента Twitch е мъртва платформа. Като цяло, да, мисля, че няма. Ние е мъртва от гледна точка, че не се гледа, а мъртва от гледна точка на това, че много, много трудно ставаш откриваем там. Тъй като Twitch си нямат алгоритъм като този на YouTube, Twitch рекламират само тези стримери, които се гледат най-много. Което е тъп, според мен, защото да правиш реклама на някой, който вече има достатъчно голяма популярност, е кофти. Магазини за сега имаме само единствено в онлайн, в OLX и в Facebook продаваме. Чакаме сайта да е готов, както казахме, до края на април ще е готов, след това още малко ще имаме работа по него. Интересно е след началото сайта станеш продължител ли с OLX и Facebook? Ами, Facebook ще се го поддържаме, естествено, защото това не е начин за лична комуникация между хората. Между другото, да споделя в сайта ще има чат, който ще препраща директно, който ще бъде в месенджера. Така че тази страница с месенджера и така нататък всичко ще се продължи и ще се бъде свързано. Както е в момента свързан Instagram и Facebook, тогава ще бъде свързан и сайта към това нещо. Така че реално няма да има никакво значение хората откъде пишат. Ние ще можем да отговаряме веднага също, както до сега. Понякога не успяваме веднага да отговоря, там като съм в туалетната кофта. Да дам конфигурация. Тъй както де. Еми, брат, на мен хора ми пишат, докато си къпя, пак му отговарям. Така. Не ми казват цветовете. Какви цветове? За 1070 ягахте ли говориш? Тя е Silver Edition, може да чекнеш в... Gaming Cake Silver Edition. Gaming Cake Silver Edition. Да. Смисъл, пишете ми на Инстаграма, ако ви интересува тая карта, ще ви пратя снимки. В момента е опакована и в София, чака само някой да поръча, че да я пратим, но... как да кажа, в момента просто малко ми е трудно с техниката, тъй като имам карти, които са тук, но специално тази карта не е в мен, а е в София, пред човек, който се очаква да я прати. Така, ето сега ще пуснем един линк към канала на банката все пак. Така, е това е канала на банката, там може да видите как да се свържете с него. А, за боядисната карта питаме. Боядисната карта, каквито спрейове намерихме в Metal Shop. Не от натъмно ги взехме всъщност. Стефан Георгиев, един последен въпрос. Сега са в 16 Ti и според вас да я сменям ли? Ами, то това нещо ти трябва да се го прецениш, братле. Смисъл такъв, усещаш ли я като недостатъчно в момента? Това е въпрос, който мога да задам. За мен в момента 16 Ti е супер окей карта. Достатъчно. И единствената причина, поради която ти би съм наложил в кавички да я смениш, е ако минаш на по-висока резолюция или ако FPS-а, който ти дава, не ти е достатъчен. Никой друг не може да ти каже на тебе, когато тази слава карта сменя. Или ако искаш да играеш на 3 монитора едновременно. Да, просто много зависи. Ако ти не си удовлетворен от перформанса, който ти дава, да, окей, смени, но иначе не виждам смисъл. Ето, даже той и Тони това казва. Просто ти си човека, който може сам да си отговори на този въпрос. Мен ако питаш, стой си с картата, картата си окей, ти ако не си лъжа имаше същата като моята MSI Gaming X Edition, която аз имах преди да взема 1080 яйката, напълно достатъчна карта за Full HD. Дори и за 144 Hz в масовите спорт заглавия, ако играеш. Ами ти си реден клас карта. Какво кажем? В принцип, средния клас карта са направени да бутат всичко. Те са направени такъв, да бутат. Добре, окей, ти питаш сега дали да сменяш или с какво? Смисъл такъв, планирал ли се нещо, в което да я сменяш? Еми, добре, при положение, че в момента ти държи 120 кадъра, какво повече искаш от картата? Смисъл... Аз не бих сменил карта, която държи 120 кадъра на това, което играе. Който разбира, тук се спира. Като цяло си е супер окей. Пак казвам. Така, мисля, че трябва да приключим вече, защото... Да, вече се умълчахме. Аз огладнях. Той, да, аз трябва да оправя тук всичката тая мизерия с тия тако. Не, аз ще се оправя. Така, само пак да кажа къде избяга този такова. Изчезна на скриса. Той такова. На друг тап ти. Не на друг тап, не на друг хом. Не бе, чакай. Ето. Значи, Николай Митов. Сега ще го намерим. Ще му пишем. Или той да ми пише да се уточним как точно да се вземе наградата. Тей. И така, скъпи приятели, това беше всичко от нас. Благодаря, че гледахте този нашия стрим. Прекрасен стрим. И...
Това е, ще се видиме. Някой друг път. Не, ще се видим през следващата, като сгубяваме тая машина. Имам и в най-лошия случай на другия стрим, но със сигурност ще сгубим тая машина. Ще се видим тази седмица, като стримаме през седмицата или най-лошия случай на другия стрим. Който ще е в неделя. Евентуално. На другия неделен стрим. Тигри сме и двамата. Ау. Добре, приятна вечер на всички. Чао. И така.